Та темата за софтуерно инженерство, ще видим някои от методологиите, начините за работа, когато в даден екип, в дадена фирма трябва да се разработва даден софтуерен продукт. Доста голяма част от тези методологии важи не само за разработката на софтуер, а като цяло за разработката на някакви продукти, които изискват някакви етапи на развитие на самия продукт. Така, ще видим различните етапи от разработката на софтуер. Първо, ще видите, че това, което правим в момента и кодим по цял ден, е само малка част или основната част, но все пак не е всичкото, което прави един софтуерен инженер и това, което се прави в една софтуерна фирма. Ще видим за рекуарментите, как се събират рекуарменти, ще видим примери какво представляват тия рекуарменти, за какво ни служат. Ще видим дизайн. По дизайн имам предвид дизайн на софтуерно решение, не дизайн потребителски интерфейс. Ще видим конструкцията на кода, нещата, които до сега сме говорили надълго и на широко, коденето, дебъгване и така нататък, тестването на кода също и project менеджмента. Ще видим отделните елементи, отделните етапи и стъпки в разработката на един софтуерен продукт, след което ще видим основните методологии за работа. Waterfall модела, итеративния модел, някои така по-тежки методологии, които преди се използваха по-основно и това, което в момента е най-често използва по фирмите и по екипите, това е Agile методологията, Scrum, спринтове, Extreme Programming и така нататък. За тази лекция, в която сме събрали в около 50 слайда повечето важни неща, има по цели курсове в университета, където учат в продължение на седмици и по няколко часа учат за софтуерното инженерство. Така, първо ще започнем с това какво е софтуерно инженерство. По дефиниция това е приложението на систематичен, дисциплиниран подход, който може да скалира, подход, който може да бъде прилаган за разработката на и не само разработката, а цялостното действие, свързано с продуцирането на един софтуер и с последващата му поддръжка. Така, в софтуерното инженерство, всъщност колко от вас учили някаква софтуерно инженерство, компютърни науки и някаква такава дисциплина? Не може да са само трима, четирима. Сериозно? Добре. Тогава повечето неща, които ще чуете, най-вероятно ще ги чувате за първи път. Софтуерното инженерство е дисциплина, която се изучава в университетите, която ви предоставя знания и инструменти, методи, с които може да първо, да дефинирате рекламата на един продукт. Тоест, да съберете какво точно, да разберете какво точно клиента иска. Понякога това е така най-трудната част или частта, която придобива най-много промени в бъдеще. Второ, да дизайнете един софтуер. Тук вече синьор девелоперите, архитектите, тим лидерите в екипите са хората, които се занимават основно с това нещо. Това е стъпката, която изисква да се разберат рекуайрментите и те да бъдат приложени върху това, което трябва да бъде написано после от девелоперите. Тоест, това е медиацията или посредничеството между изискванията на клиента и възможностите, които компютрите предлагат и програмните езици и технологии, така че това изискване от клиентите да може да бъде имплементирано и реализирано. Така, друг аспект от софтуерното инженерство, това е конструкцията на софтуер. Самото кодене, с което ние се занимаваме най-основно. Знаем и се учим, че то трябва да бъде качествено, да бъде лесно за поддръжка, да бъде разбираемо. Не само да кажете на компютъра какво да прави, ами и всеки следващ след вас, който чете вашия код, да разбира какво се случва в него. Като тук са свързани най-различни неща, като дебъгването на софтуера, рефакторирането, прилагане на различни добри похвати и така нататък, които тоест, не е свързано само с познаването на дадена технология, а има доста други аспекти. Така, друго нещо от софтуерното инженерство, това е софтуерното тестване. Ние след около може би 3 седмици се пада, ще имаме среща, която ще ви съберем всички и ще ви обясним какви са вашите опции за продължаване в академията. Тоест, дали искате в девелоперския трак да учите, дали искате в където той се разделя съответно на web track и на mobile track, ще ви обясним тия неща тогава, или искате да отидете под разделението наречено Quality Assurance или QA.
И това са такива инженери, специалисти, които се занимават с това да бият през ръцете програмистите, когато правят грешки, когато правят бъгъв софтуер. Занимават се с това да планират, занимават се с това да пишат, да пишат тестове, да правят автоматизирани тестове, да тестват продукта. И това е един огромен аспект от софтуерното инженерство. Например, в Microsoft на един девелопър има средно по QA и половина. Тоест, представете си, на 10 девелопера има 15 QA. Се парат, за да може това, което продуцира девелоперите, в последствие да бъде тествано. В нашата фирма не е точно така. В нашата фирма може би на екип от 7 човека двама се парат QA като съотношение. Но пак в една сериозна фирма, която претендира да продуцира някакви продукти, които са използваеми, които са удобни, които са с малко бъгове, тогава задължително трябва да има или цял екип, или подразделение, или хора в различните екипи, които се занимават основно с това да гарантират качеството на даден софтуерен продукт. Така че софтуерното тестване е един огромен така, процент от ресурсите за една софтуерна фирма, когато разработва даден продукт. След като продукта бъде създаден, след като с клиента сме стиснали ръцете, че това е което той иска, тествано е всичко, няма бъгове, следва стъпката, свързана с поддръжката на този софтуер. Например, в Telerik не правим софтуер за клиенти. В Telerik правим софтуер, който т.е. за клиенти, но не сме аутсорс фирма. И не идват едни хора да ни казват, искаме този продукт да стане. По-скоро Telerik е фирма, която разработва собствени продукти, а има фирми, които пък правят друго. Те нямат собствени продукти, но пък разработват срещу договор. Там и с някакви клиенти идват и казват, искам това нещо, и другите фирми го правят. А има фирми, които правят и двете. Така че това също е важно и се отразява както върху целия подход, така се отразява и върху поддръжката на софтуерния продукт. Когато работите когато създавате продукт, ваш си, вие работите с клиенти, събирате фидбек от клиентите и този фидбек на клиентите ви се отразява върху бъдещото развитие на продукта, отразява се върху поддръжката му. Докато когато разработвате продукт, който е по договор, тогава също би могло да има някаква част, която да се грижи, или отдел от вашата фирма, или хора, които се грижат за поддръжката на продукта, който клиента е създал, който сте създали за клиента, но това е доста рядко срещания сценарий. Така, друго, което е голяма част от софтуерното инженерство, това е Project Management. Ние няма да се занимаваме сега с него, защото пък за него има цели специалности, които се занимават и го учат. Project Management е свързан с следенето на тези процеси да се случват, свързано е с планиране, свързано е с контрол на рисковете, свързано е с бюджети и с много други неща, които трябва да бъдат взети предвид, когато се разработва даден продукт. Така, общо взето, какви са активностите, които един софтуерен разработчик има най-често и въобще активностите или процесите, които се случват при разработката на един софтуерен продукт. Обикновено под един или друг начин следните 4 неща ги има. Изискванията да бъдат събрани от клиента, те да бъдат анализирани. Сега, може да има отделен отдел във фирмата, който се занимава да комуникира с клиента. Да отида на място, да се разберат какво искат и да събере някакви изисквания. След това тези изисквания вече Project Manager или човек, който е отговорен за проекта, както и целият екип, който ще разработва проекта, сяда и ги анализира. И започва от това, което клиента е казал с прости думи, прости изречения, как може да бъде обърнато в софтуерен продукт, как може да бъде обърнато в подходяща технология, как може да бъде дизайнато също така, вече след като се изясни какво точно иска клиента, вече се преминава в следващата стъпка, която е дизайн на продукта, т.е. кои патърни ще се използват, какви технологии ще се използват, кои алгоритми дори на по-ниско ниво, как ще, примерно, ще бъдат разпределени отговорностите между сървър-клиент, ще има ли сървър-клиентска част, каква база данни се използва. И общо взето се взимат такива важни дизайн решения, които се отразяват оттам нататък върху разработката на самия продукт. Конструирането на кода, това вече ни е познато. Това е чистата девелопърска работа, която включва създаването на кода, писането на кода, създаване на класове, тестването на юнит тестването също така,
тук под тестинг си има предвид това, което QA-те правят върху нашия код. Тестването на кода не означава писането на юнит тестове. Писането на юнит тестове не са тестване на продукта, а те са тестване на кода и са свързани с активност, която девелопър прави. Значи в нашата фирма QA не пишат юнит тестове. В повечето фирми също е така. Девелопъра, който пише собствения си код, е дължен да си го тества. Така че това е част от разработката на софтуер в една сериозна фирма. Сега, ако отидете в някаква гаражна фирма, която иска да продаде бързо някакъв продукт на някой, да релисне нещо бързо, най-вероятно юнит тестовете ще им бъдат последния проблем, последния консърн, за който ще се занимават. Така, конструирането на кода, това е свързано с всички тези неща, които сме учили в момента, с source control системите, с писането, с рефакторирането после, юнит тестване и така нататък. Това си е нашата чисто девелопърска работа, която предполага много от нас ни влече най-вече. Защото, например, ето тези неща тук, те са свързани с огромно количество бумажчина. Свързани са, ще видите, с описване на requirement-и, с дизайнване, описване на дизайн, но за щастие в повечето ситуации тези неща junior regular девелоперите не се занимават с тях. Повече се концентрират върху конструирането на кода, писането на кода и QA-те пък съответно, колегите от QA подразделенията се занимават с тестване на готовия продукт. Така, много зависи от методологията, която се използва. Тези активности се случват по един или друг начин. Не винаги те се случват в реда, в който тук са описани. Не винаги, да кажем, първо се... Тоест, винаги първо се събирате на изисквания, после се прави един дизайн, после се конструира, накрая се тества и накрая се пуска продукт и се продава. Например, Agile методологията казва, събира се някакви фичери, избират се 2-3 най-приоритетни, дизайнват се, конструират се, тестват се, пускат се. Събират се нови фичери, събира се фидбек за старите и този процес се повтаря отново и отново. Итеративният подход пък, например, казва, сега ще съберем изискванията за един фичер, започваме да го работим, правим дизайн, конструкция, тестване. Паралелно с това, докато пишем кода на първия фичър, събираме изискванията за втория фичър. Докато се тества втория, трети и четвъртия фичър, петия фичър бива писан. Тоест, това е итеративният подход. И waterfall модела, който е по-тромав, по-тегав и който вече почти не се използва толкова често. Това е подход, при който първо се пишат 2 месеца, се говори с клиента, всеки ден срещи, пишат едни огромни дебели документи по 1000 страници с изисквания за продукта, какво трябва да представлява и така нататък. След това сядат едни най-синьор хората, най-синьор девелоперите, архитектите в фирмата и почват да мъдрят едни огромни дизайни, как това нещо трябва да стане, почват да спорят коя технология да се ползва и така нататък. След това се идва време това нещо да се коди, става въпрос за една огромна система, почва неясно откъде почва да се коди, почват от едни девелопери по едно нещо да работят, после се прехвърлят, става една голяма каша. И в момента, в който, да кажем, на този тук етап се окаже, че всъщност не е това, което клиента иска, защото в един момент почва да вижда някакъв резултат. И в един момент той идва и ви казва, това, което вие последните 5 месеца приносте кодили из основи, всъщност не е това, което аз искам, аз исках нещо друго. И тогава всичките тия неща и усилия отиват на вятър. И трябва целият този процес да се почне от начало. Agile подходът е малко по-различен. Събират се изискванията от клиента за някакви основни неща, които той иска. Прави се някакъв прототип, т.е. показва му се това, което виждаш, това ли е, което искаш. Той казва да, не. Нали, на по-ранна фаза се установява с клиента това, което дали това, което правим, е това, което той иска, например. И тези неща се случват на стъпки, т.е. случват се тези неща, после пак се случват тези неща, после пак се случват тези неща и това нещо се повтаря на определен интервал от време. Например, тук в Telerik, когато, понеже ние разработваме собствени продукти, нямаме някакви дебели изисквания, почваме от нещо малко. Ето сега, например, Android екипа разработваха някакви чарто. Примерно те правят един чарт и само това правят. Примерно, да кажем, 2 месеца правят чарт. След това този чарт го показват на клиентите и казват, това имаме за сега. Харесва ли, не ви ли харесва, кое не ви харесва, какво искате още да има. И тази комуникация с потребителите става непрекъсната,
и тя се използва основно за да се събира, нали, и обратна връзка за продуктите, които имаме. След това, когато това се пусне, се започва да се работи по следващото нещо. Да кажем, примерно, календар. Контролка календар за други телефони. Примерно. И този процес се повтаря и повтаря. Другия подход, при който, примерно, Waterfall модел е, сядат всички в продукт менеджери във фирмата и започват да мислят. Сега на нас ще ни трябва календар, ще ни трябва чартове, ще ни трябва, примерно, едикви си контроли, ще трябва да правим това, това и това, и събират 50 неща, които трябва да справят. Почват да се описват тия 50 неща, после почват да се дизайнват тия 50 неща, накрая почват да се пишат тия 50 неща и накрая те се тестват, примерно, и накрая Талерик изкача с имаме 50 нови контроли от нищото. Може да се окаже, че тия 50 контроли са много хубави, нали? Не казвам, че няма да е така, но тези 50 контроли ще са излезали 2 години по-късно, например, и клиентите, които искат да си ги купят, вече може да се избрали някой конкурент. Докато ако на всеки 2 месеца прямо фирмата изкарва някакъв нов продукт, съответно спазвайки Agile методологията на работа, за която ще поговорим малко по-късно, на всеки 2 месеца ще има нещо ново, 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 и продукта, който разработваме, ще има някакви нови, нови фичери, и в началото клиента ще си купи още първите месеци нещо малко, което може да ползва. После то ще бъде надградено, съответно и цената му най-вероятно ще се покачва, но ще има реален ефект от работата, която се върши. Няма да се чака 2 години, за да се види резултата, и няма да се чака 2 години, за да може клиента да получи продукт, за който да каже, тук открих 5 бъга. Той може в първите 2 месеца да открие проблем в този продукт, да каже, има тия 5 бъга, и те следващата итерация да бъдат, под итерация предвид някакъв малък интервал от време, може би 2 седмици, 2 месеца, нещо подобно, те да бъдат оправени и да се работи паралелно за нова контролка, и така този Agile подход. Като също така, другото интересно при него е, че тук може тук да разработваме чарт, тук календар, а тук клиентът да каже, всъщност на мен ми трябва и примерно искам екселска таблица, понеже нямаме, конкурентите не са разработили, на клиентите много им се иска този фичър и той ще е много печеливш. Тогава, ако ние тук сме взели решение да се правят едни неща, те трябва да бъдат следвани до края при Waterfall модела. При Agile модела, след итерацията се решава за следващата те първо какво ще се прави. Тоест, може да се окаже, че нещо коренно различно ще се появи от нищото и то ще е нещо, което трябва да бъде направено. И затова се нарича Agile, затова гъвкав модел на разработка. Т.е. има някои правила и е изключително удобен и полезен за фирми, които, кажем, разработват някакви собствени такива продукти. Така, по един или друг начин, идеята тук е, че тези 4 стъпки се случват. Дали ще са на големи парчета, дали ще са по-гъвка и по-аджал. Това вече зависи от конкретната методология, която екипа или фирмата е избрала. Така, започваме с първата част от нещата, които се случват в един софтуерен продукт. Тя е обикновена и първа като време. В таймлайна се случва първа. Това е събиране на софтуерните изисквания. Това нещо има два аспекта. Ако говорим за фирма, която прави разработва собствени продукти, събирането на софтуерните изисквания обикновено е свързано с събиране на фидбек от многото клиенти, които фирмата има. Сядането на маркетинг хората и продукт оунерите, продукт менеджерите и така нататък, хората, които реално, от които зависи какви продукти се разработват и как, от които, да кажем, имат най-близка така връзка с клиентите, и те могат да кажат какви са изискванията, т.е. какво е най-належащо и най-важно да се направи. И кое ще донесе, разбира се, тук се гледа и кое ще донесе най-много приходи на фирмата, защото все пак това е бизнес и това е много важно. От друга страна пък, когато говорим за софтуерни рекламати, фирма, която аутсорсва, т.е. фирма, която разработва софтуерни продукти за други фирми, по желание на другите фирми, обикновено събирането на софтуерните рекламати е свързано с митинги, които се правят непрекъснато, така че да се изясни какво точно иска клиента, за да е ясно какво по-натам би трябвало да се разработва. Сега ще видим някои от нещата, свързани с софтуерните изисквания, функционални, нефункционални изисквания, юзер сторита и така нататък. И след това ще ви покажа и демо, как горе-долу изглежда един документ, описващ софтуерни изисквания.
Има ги в демата, после може да си ги погледнете и тях. Софтуерните изисквания дефинират какво ще има в продукта. Какви са функционалностите на системата. И това е, тук е много важно да уточним, че софтуерните изисквания отговарят на въпроса какво ще има в софтуерния продукт, а не как. Как ще бъде направено нещо, какви технологии се използват и така нататък. Това е тема на следващата част, която е свързана с дизайна на системата. Тук се отговаря какво иска клиент. Без предразсъдъци за технологията, без ограничения и така нататък, просто събираме от клиента това, какво иска, какъв иска да е крайния резултат, как си представя това, което иска. Като обикновено това е свързано с по-големите проекти, това е свързано с някакви дебели документации при по-малки проекти, по-малки фирми, които, да кажем, правят просто сайтчета. Това е свързано с клиента да седне, да ви надраска три кутийки, да ви каже, тук искам да има меню, тук искам да има това. Това пак е събиране на софтуерни изисквания. Тоест, пак вие уточнявате с клиента какъв крайен продукт вие трябва да му предоставите, когато сте готови. Изискванията на клиента обикновено се делят на функционални и нефункционални. Функционалните са тези, които са свързани с това какво точно трябва да има в системата. Нефункционалните изисквания могат да са неща свързани с... Например, той ви казва, аз имам тук един сървър, който има 8 гигабайта RAM, него мога да ти дам за проект. Това е нефункционално изискване. Тоест, той ви казва някакви ограничения, които вие трябва да спазвате, които не са свързани директно с това какво системата може да прави. Клиента може да ви каже, примерно, да ви каже, заделил съм 1000 лева на месец за cloud hosting бюджет, толкова имам. Нали? И това също да ви е ограничение. Тоест, вие да търсите някакъв план, който да се събира тези пари за клиента, съответно някакви технологични ограничения ще имате благодарение на, нали, ограничението на парите и по това може да определите, да кажем, че системата трябва да работи по-бързо или по някакъв начин това също се оказва влияние върху изискванията на клиента. Така, анализирането на рекуайрментите започва с виждането за системата, т.е. когато се съберете с клиента и той започне да ви обяснява какво точно иска, той повечето ситуации не знае и както ще видите, ако отидете в фирма, която се занимава с аутсорсинг, в много ситуации ще се преправят това, което сте започнали да правите. Някои неща, които ще се окаже, че има неща, които сте написали, а клиента не са му трябвали, се окаже, че има неща, които не сте написали, а клиента в началото си е мислил да ви ги каже, но не ви ги е казал, нали? За което вина ще поемете вие. Тъй като клиентът е този, който плаща и той е с правото на претенции. Така, обикновено рекуайрментите идват в някакъв много суров такъв вид и в последствие, нали, започвайки работа, избистряйки концепцията, вие можете да, и говорейки с клиента, вие можете да уточните до по-големи детайли какво точно той искано това става естествено с времето, т.е. това е такъв итеративен процес. Спецификациите, Software Requirement Specification, това са едни огромни дебели документи, в които се съдържа детално разписано какво точно клиента иска. Когато разписвате детално какво точно клиента иска и той се подпише под такъв документ, например, в момента в който той ви каже, а ви искам и този фичър, в началото си го мислех, но не би го казах, вие може да му извадите документа, му кажете, ей, затова сме подписали, затова сме се разбрали. И затова големите фирми обикновено разписват такива документи, въпреки че е голяма домашнина, те са полезни, когато клиентът започне да има претенции върху продукта. Тези спецификации обикновено описват един списък от функционалности. Този списък от функционалности, т.е. всяка една такава функционалност се нарича User Story. Т.е. User Story-то е нещо, което обикновено е свързано с това какво иска клиента. Той казва така. Искам моя администратор като администратор да може да влезе и да добави нов потребител. Това е User Story. Тоест, той казва, в User Story имаме изпълнител, актьор, го наричаме. Даже мисля, че... Да, добре, малко ще стигнем до него, но има някакъв актьор, някой изпълнител на това нещо, който трябва да може да свърши определена работа и това се разписва като такова User Story. Така. Друго, което се използва при събирането на изискванията от клиента, това са прототипи. Тези прототипи се използват, за да могат да покажат
на клиента, как точно ще изглеждат нещата, какъв ще е потребителски интерфейс, за да може, ако той има корекции или някакви претенции, да си ги каже. Също този прототип може да покаже на потребителите ни, на клиентите ни, какви функционалности ще предоставим, как тези функционалности ще изглеждат като user experience, и той съответно може да даде пък някакъв фидбек, да каже или пък да се сети, абе, аз сега така като гледам, да кажем, тази форма за регистрация, която си показал като прототип, аз се сещам, че тук трябва да има и, да кажем, дата на раждане. За него, примерно, или да знам, да има... Да каже, искам в полето за регистрация, аз да мога да си добавям каквито искам аз полета допълнителни от администрацията. Нали, за него това изглежда много лесно, нали? Че си добавя някакъв полет от администрацията, обаче това може много да ви обърка, да кажем, плановете. Може да се окаже, че за да добавите динамични полета, вие трябва да напишете още, примерно, голямо количество код, голямо количество таблици, базата да добавите, за да може потребителя си цъка, т.е. клиента ви, да си цъка някъде и да добавя нови полета в регистрацията. Така че това също е важно при събирането на изискванията, да се обясни на нашия клиент това, което той иска, колко време би отнело, колко би му струвало, наистина ли има нужда от него и така нататък, за да може той да си прецени. Та прототипите помагат да може клиента да придобие визуална представа за това какво, как ще изглежда неговия продукт, или поне някаква горе-долу така прилична идея за това какво ще има в продукта. Така, софтуерните requirements, т.е. спецификациите на софтуерните изисквания, са си бумажна, т.е. един формален документ, в който се описват както изискванията, функционални и нефункционални, така се описват и неща като, да кажем, как някакви скици, може би, описват се бизнес процесите, които искат чрез вашия софтуер, да кажем, вашия клиент да автоматизира, описват се use case-овете, описват се различните роли в този продукт, под роли в продукта им предвид може да има роля телефонистка, може да има роля администратор, може да има роля лелка в някоя държавна администрация, може да има роля крайен клиент, уеб потребител, може да има роля. Всякакви такива роли биха могли да бъдат установени, и тези роли си имат определени права, имат си определени възможности и функционалности, които могат да правят през нашата система. Тези неща също влизат в функционалните изисквания. За нефункционални изисквания, както говорихме, това са изисквания, свързани с перформанс. Ето идва клиент и ни казва, имам такъв и такъв сървър, трябва в системата да може да работи там. Какво правим, нали? Трябва да урежем функционалности или трябва да си платя повече, да ползваме друга по-бърза технология или искам, примерно, системата ми да скалира. Това е едно изискване, което напоследък се появява, което е много стряскащо, защото искам системата ми да скалира. За клиента е, примерно ще дойдат 10 човека, ще използват системата. Ще дойдат 10 000 човека, пак ще ползват системата, аз ще си платя повече хостинг, но ще ползват системата. Това, нали, като звучение звучи доста лесно, но за да се направи едно веб приложение, например, да скалира, едно веб приложение, което да живее в клауда и да може както да обработва 10 човека за едни пари хостинг, така и ако дойдат 10 000 човека, понеже са споменали името на фирмата в BTV, примерно, или в някоя телевизия, да може да поеме тези хора с цената, която ще се плати, нали, за хостинг, но да не спира сайта да работи, да блокира, понеже на един сървър и той се претоварва. И такова едно скалиране се прави доста, т.е. изисква доста допълнителни усилия. Изисква load balancing, изисква балансиране, комуникация между отделните нодове на системата, защото обикновено едно скалиране се прави като, да кажем, всички клиенти минават през един load balancer или през load balancer от load balancer за по-голяма система, и вътре, съответно според нуждите, се дигат различни database сървъри, web сървъри и така нататък, които в момента, в който се установи от load balancer, че всичко е заето, той би могъл да реквестне ресурс и да се дигнат нови такива системи, за да могат да поддържат всичките клиенти. За да може това нещо да скалира и да може тази система, които работят на различни машини физически, да помежду си да знаят какво се случва, защото те работят, да кажем, в общата база данни, или общи сесии дори, защото един потребител може едната му заявка да дойде тук, втората му заявка load balancer да я пренасочи тук, да кажем. Размяната на всички тези данни, за да се направи да е адекватна, трябва да се помисли много сериозно за скалираемостта на системата. Сега покрай
навлизането на cloud технологиите, да кажем Azure при Microsoft и за ASP.NET платформата, тези неща до голяма степен са направени лесни от Microsoft за техните си web платформи. Има различни технологии, различни такива провайдери на услуги, които ни предоставят възможност да не се занимаваме с това балансиране и с комуникацията. Но въпреки това, това е нещо, върху което, което трябва да си има предвид, върху което трябва да се помисли, когато се създава един софтуерен продукт. Друго, което може да ни даде клиента, са някакви ограничения, които трябва да спазваме, които също са част от изискванията, но са нефункционалните изисквания на системата. Така, ето как изглежда един такъв документ, който описва изисквания за дадена, за даден продукт. Така, ето това големичкото, за да ви стресна повече. Така, ето тук имаме някакъв revision history, това са промените, които са правени по документа, и общо взето, ето тук имаме изискванията и ето функционалните изисквания, разписани всичките неща, които трябва да може да се случват в системата, включително ето имаме и за перформанс, поддръжка и така нататък, всички тези неща са разписани като текст. Обикновено те са разписани и с диаграми, най-вероятно в другите примери има и такива. Това са ето такива документи, описващи какво трябва да се случва в софтуерния продукт. Може да си ги разгледате като подточки вътре и като съдържание, какво има в тях. Ето и още едно. Ето, описват ви какъв е продукта. Ето това за тези актьори, за които говорихме, така се наричат. Ето имаме администратор на данните. Той трябва да може да прави това, примерно това и еди какво си. Имаме някакъв външна програма или някакъв външен потребител, който трябва да може да изпълнява програма и да си менажира данните, но не може да архивира данни и не може да прави репорти върху тия данни, примерно. И така нататък, повечето такива use case диаграми се определят повечето функционалности. Има някакви картинки, прототипи и ето тук има как трябва да изглежда потребителски интерфейс, че трябва да има меню, заглавие, статус бар и така нататък, scroll bar. Това също са част от изискванията. Общо взето такива дебели, ето това например 42 страници, описания на продукта. Е това голямото, най-голямото. Е 44 страници, което пак не е малко. За една примерно голяма ERP система може да се окаже, че са необходими месеци, за да се определи какво точно трябва да има в нея, да се разпишат и чак тогава вече да се започне работа върху нея. Така, тези изисквания, които ви показах, наистина отнемат време, отнемат ресурси, отнемат много бумажна документация. И в динамични проекти, да кажем както Telerik разработваме контроли, никой няма да седне да разписва такива неща за контролите, които правим. В динамични среди, когато нещата се променят бързо, не може да си представите 2 месеца да се пишат изисквания и на третия месец да се променили нещата и трябва наново да ги пишете. Затова се прилагат такива по динамични подходи на работа и тези дебели изисквания все по-рядко и по-рядко се използват. По-често се използва Agile Development, за който ви споменах. Правят се Agile Requirements, т.е. събира се един списък от неща, които трябва да бъдат имплементирани и на всяка итерация, под итерация разбираме малък период от време, 2 седмици, месец, 2 месеца, се избират кои са най-приоритетните, кои са най-важните. Като под приоритетни и важни си има предвид, кои ще донесат най-много печалба, например, кои ще удовлетворят най-много клиентите, кои ще върнат най-много клиенти от старите, нали? Вече тук е въпрос на бизнес. И тогава, вместо да се правят дебелите изисквания, си определят 100 неща за правене, си избират 3
три функционалности, които са най-приоритетни за тия две седмици. Следващите две седмици се избират други три. И така се работи постъпково, като разбира се, за тези неща пак се разписват юзър сторите, пак се разписва какво трябва да има в тях, но не се прави това цялото нещо на куп и на един път. Така, сега, ако пишете банков софтуер, няма да тръгнете да го правите на част. Няма първо да правите логина, после да правите, примерно, някакви мобилна версия, после да правите, си виждате сметката, после да теглите кредите, после не знам си какво. Обикновено, когато правите такива огромни софтуери, става въпрос за вече за наистина за дебели рекламати в началото. Там имате и много нефункционални изисквания, свързани с security, например. Свързани с това, че тази система после тя ще държи пари в себе си и бивайки такава система, тя трябва да има много сериозно покритие на сигурността. Трябва да бъде затворена система, трябва това, което изкарва навън, да бъде максимално контролирано и да се мисли изключително много в посока сигурност, така че това е един друг такъв добър пример за нефункционални изисквания. Така, при Agile Development разделяме на малки итерации, избираме най-приоритетните, ги правим. При банков софтуер, примерно, разписваме огромни документации, но там няма как. Как разделяме изискванията? Ами, използваме така наречените user story-то. Това са обикновено събрани от потребителя буквално изречения, в които той казва какво трябва да се случва за него като крайен клиент на нашия продукт, какво трябва да може да прави с него. Тези user story-то обикновено са мънички, т.е. разделени са на простички функционалности имат такова неформално описание, т.е. като под неформално описание имаме предвид, че просто един вид цено цитираме какво е казал потребителя и това използваме за отправна точка за разработката на съответна функционалността. Така, user story, какво представлява? Потребителя иска да постигне нещо. Казва го обикновено с думи или с картинки, рисува го, скицира го. Това е с едно инпута, който сме събрали от потребителя, това, което той ни е дал като изискване. От тези user story-то обикновено се правят use case-ове. Use case-овете са малко по-формално разписани user story-та. Обикновено use case-овете са доста по-детайлни, т.е. те са свързани с много повече неща от това просто какво трябва да се случи. Те са свързани дори понякога с технологии и така нататък. User story-тата са някои роля в системата, да кажем директорката на училището, иска да постигне цел, т.е. иска да може да вижда кои са учениците с най-слаб успех. Това нещо е user story. Т.е. имаме някой роля в нашата система, който иска да постигне определена цел. Те обикновено се рисуват с някакви такива диаграмки, които ви показах при малко, едни човечета и всяко човече има стрелка към това, което той може да прави. Примерно, ученикът или родителят в тази, да кажем, система за училищата трябва да може през нашата система да вижда оценките на лапето си, примерно. И това нещо също е такъв пример за такива user story-та. Обикновено user story-тата в един проект са доста като бройка, т.е. много малки функционалности, разбити на такива user story-та. Така, към тези user story-та може да прикрепим допълнителна информация, която обаче е строго специфична за разработката на продукта. Т.е. може да се каже, това user story си има owner. Под owner си има предвид човек, който следи това нещо да бъде изпълнено или човек, който ще го разработи. Може owner на този фичър да бъде QA. Т.е. QA да и съответно да бъде прикрепен девелопер. Девелопера го разработва. Отговорника за този фичър, който трябва в крайна сметка да валидира, че нещата работят и че този фичър е имплементиран, съответно може да бъде някой от QA-ите в екипа. Също така имаме така наречения estimate, т.е. приблизително колко време ще отнеме на единия, двамата или на NT човека, които са закрепени към това user story, да го имплементират. Може да се окаже, че едно user story е изключително лесно. Примерно добавяне на ново поле в регистрацията може да се окаже много лесно. Може user story-то да е репорт на родителите за оценките на ученика.
Обаче това може да кажа, че те първо трябва да правим роля родител, те първо трябва да правим вюта за тях, т.е. нещо през което да виждат тия данни, да събираме тия репорти за ученика му, да имаме връзка родител-ученик. Това може, това юзер стори може да породи други юзер сторито. Може да породи юзер сторито. Администратора трябва да може да дава акаунти на родителя за даден ученик. Нали? Което също е допълнителна функционалност, която може да изисква. User story-тата естествено могат да имат взаимовръзки между тях си, може да има dependency-та между user story-тата, също така може да има приоритет и severity на тези user story-та, т.е. доколко нещо има импакт върху системата, това е severity, и доколко имаме, доколко е приоритетен този фичър. Т.е. ако имаме два фичъра, които трябва да разработим следващите две седмици, ние ще вземем най-приоритетните, тези, които реално ще ни донесат най-много приходи или които са най-важни за нашия клиент, например. Така че това ни служи, за да може да си приоритизираме съответно нещата, по които работим, с кое да започнем. Ето и пример за user story. Имаме някой, примерно NHP member, трябва да може да прави търсене, което показва на карта местата, където не мога да разчита, често казано, някакви такива растителни видове се срещат, да кажем. Ето това е някакъв user story. Имаме кой и какво трябва да може. И съответно може да има някакъв owner на този проект. Този рейтинг всъщност ни служи за приоритет, priority, по който можем да подреждаме по важност нещата, които трябва да правим. Така, софтуерните изисквания обикновено или в повечето случаи са трудни да бъдат разписани в документ, но понякога разписването в документ може да помогне при споровете между двете страни, между клиента и нас като изпълнители на проекта. Ако искаме да разпишем много хубави изисквания, ако искаме да разпишем всичко, за което клиент се е сетил, това отнема първо време и след това отнема и пари. Време на много хора от фирмата да се занимават да говорят с клиента, отнема ресурси, защото на тях им се плаща и заплати, може да отнема ресурси по неявен вид, т.е. забавяйки пускането на първата версия на нашия проект, може да даде предимство на конкуренцията и ние не е явно да загубим пари от това нещо. Обикновено, когато, ако сте виждали, да кажем, стартъп проектите, те пускат някаква много така грозна базова версия с някаква базова функционалност, само като proof of concept, да покажат какъв им е продукта, какво искат да направят, и за да натрупат някаква, да кажем, клиентска база преди техните конкуренти. Каквито да се рекламат, колкото да са гениално написани, те обикновено се променят в последствие с времето. Било то, защото излиза някакво ново изискване, например, клиентът утре решава, че иска да поддържа Windows Phone, защото Windows Phone набира популярност. Или клиента ви иска да поддържа, да я знам, някакъв смарт-вотч, защото такива са изискванията на... Те се променят с времето и изведнъж той вижда от конкурентите, че го имат и решава, че той ги иска. И това променя изискванията. Изискванията се променят и защото може да не сме ги събрали коректно от клиента. Може да не сме разбрали какво точно той иска. И когато вече разберем точно какво иска, те да бъдат променени. Може клиента да е виновен за това, че, да кажем, рекламентите не са събрани коректно или че се променят в последствие, може той просто да му хрумне нещо друго и да каже, искам всъщност това да е така. Да, вчера исках така, днес искам така, нали? И вие му казвате сега, цената на това не е да промени, това е такава, нали? Ти си преценяваш, искаш, не искаш и така нататък. Ако имаме, що горе, добри изисквания разписани първоначално, възможността да правим промени после по кода и като цяло по системата, т.е. необходимостта от такива промени, намалява. Допълнително за това помага и ако сме писали качествено код, това, което говорихме до сега. Ако кода ни е написан флексибъл, ако кода ни е написан по ортогоналния принцип, ако нещата са взаимно заменяеми, лесно сменяеми, не са капълнати едно с друго, подмяната на някаква функционалност не би трябвало да влияе върху други функционалности. Не би трябвало да е трудно тази промяна да бъде направена и би трябвало съответно промените в мнението на клиента или дори промените в средата, промените в изискванията не би трябвало толкова много да се отнасят
като време и ресурси върху кода на проекта. Но затова вече сме отговорени девелоперите основно, да няма да са лесни промените. Да няма промени, трябва да се грижат, нали, project менеджерите, или поне промените да не се отразяват толкова явно, или да се постигне консенсус с клиента. Да, ще има промени, но те ще са еди какви си, защото ако направим еди какви си, ще ти отнеме двойно или тройно повече време. Нашата роля като девелопери е да направим системата да е лесна за да се нанасят лесно корекции и промени върху нея, с което пък да спестим евентуалните главоболия после при промяната на рекламата. Защото такива се случват задължително и то доста често. Така, прототипите, за които ви споменах, също доста редуцират, помагат на клиента да осмисли, да разбере какво ще има в продукта, помагат ни да покажем нещо полуготово или дори може да е просто някакви наредени бутончета, HTML елементчета, може без дизайн дори, просто клиентът да види как ще представляват нещата и ако има претенции и промени, да ги каже на етап, в който сме писали половин ден прототип, а не два месеца цялата функционалност отдолу и той в един момент да ви каже, всъщност тук, да кажем, искам още еди какво си и то да се окаже, че ще промени голяма част от това, което сте писали до момента. В този аспект, Agile методологиите са такива методологии за работа, които със едно да приложите Agile като методология за работа, със едно да прилагате някакви добри дизайн патърни на място, когато пишете код. Нали, Agile ви позволява да сте флексибъл към промени, добре написания код също ви позволява флексибъл и лесно да се заменят и подменят и пишат нови функционалности. Така. Добре. Демо. Видяхте софтуерни рекуайрменти как изглеждат. Може да си разцъкате още дема вкъщи. Това са такива документи с описание на нещата, които трябва да има в продукта. Имате ограничения, имате изискванията, фичери. И така нататък. UI прототип. UI прототипа също е важен. Той обикновено обаче е свързан с това, което вършат дизайнерите. Дизайнерите на визуалната част, на User Experience, на потребителски интерфейс. Те обикновено създават някакви фотошопи и ги показват тях или дори разписват някакви HTML-и и показват. Така ще изглежда администрацията. Примерно ще имаш Гошо, ще имаш галерията Гошо, автора на галерията, ще можеш да редактираш, ще можеш тези полета да променяш. Показвате го това нещо и тук сте на етап, в който сте писали някакъв смешен HTML за два дена, в който, ако правим мое приложение, в който потребителя може да разцъка, да види тези неща. Те, реално нищо не се случва, защото тук скачам от HTML на HTML, нали? Никакви промени не са записани. Клиента по този начин може да види какво ще може да прави с системата и да каже, всъщност аз и тук искам да избирам 5 файла. Нали? Искам да кача всичките файла, понеже имам едни папки с файлове, искам моите служителки да могат да цъкнат тук и не един по един да избират файлове, да избират 5 файла наведнъж. Това, че искат да избират 5 файла наведнъж е много важно да го разберете на този етап, защото 5 файла наведнъж или въобще като концепция, многото файлове тук, които трябва да качваме, може да окаже много голямо влияние върху имплементацията на системата. Така че ако го разберете на този етап, а вие няма как да го разберете, иначе ако клиента не види това нещо и не го разцъка. Ако той просто ви каже, тук има една галерия, искам да качвам файлове и да има коментар към всяка картинка. Вие ще направите това. Да, може да се качват файлове, обаче как да разберете, че клиента има предвид да се качват 50 файла наведнъж. Нали? Това няма как да го разберете, ако не стигнете до прототип, който прототип клиента да може да се сети за още неща, за които не се е сетил преди това нещо. Така че прототипа доста помага. Може да ви кажа, всъщност искам тук, искам и едикво си. Ето тук това не ми трябва, не го искам. Да кажем. Или търсене не ми трябва. Хубаво, че сложа търсене, но не го искам. И някакви такива неща, които да помогнат на потребителя да си доизясни какво точно иска. Така, тук има някакви рекуайрменти към арт галерия, искаме да има create или delete. Това по-скоро не прилича на рекуайрменти
за някакво малко веб приложение. Ако някой от вас е работил като фрилансър, сигурно е получавал някакви такива изисквания. Искам да се редактира и изтрива галерия, качват картинки, това и това искам. И, примерно, ако не се договорите по писмен вид за това нещо с клиента, може след една седмица да се окаже, че той всъщност не иска арт галерия, а иска система за продаване на картинки, да си продава картините, иска да има плащания, FiPay, PayPal, иска да може да има система за доставки, система за събиране на плащанията, система за събиране на поръчки и, нали, ако не тръгнете от някакви ясно разписани критерии, може да се окаже, че пишете съвсем не това, което клиента иска, или той може да използва това и да в един момент да се разбрави за ни пари, да ви ги е дал и после да иска от вас много повече неща от това, за което устно сте говорили. Така, ето ви пример за юзер сторита. Ето, като клиент, тук имаме актьора, когато купя повече от 50 000 неща, искам след първа поръчка, искам да ставам preferred customer. Така, и като preferred customer, примерно, получавам някакви бенефити, дрън. Сега, ето, като preferred customer получавам 10% намаление на всички цени. Примерно. И ето тия неща, тук им се дава някакъв estimate, като колко време ще отнемат, доколко те са важни. И когато се прави планинга, съответно, за когато се прави планинга за итерацията, за тези две седмици, месец, които ще се работи, тези неща седят някъде. Обикновено при скръм методологията седят на една дъска или се местят съответно от неща, които сега трябва да правим, неща, които в бъдеще може да направим, се местят към такива, които са започнати, които са готови за тестване и които са готови да бъдат показвани на клиентите. Такива скръм дъски се използват, за да се улесни работата и обикновено в тях са залепени такива листчета, такива лепящи листчета, в които е описано някаква такова user story заедно с неговия estimate. Така. Следващата точка, ако искате да направим почивка, айде, 10 минутки почивка. Следващия аспект, който ще разгледаме, е свързан с архитектурата и софтуерния дизайн. Тоест, след като вече сме събрали какво иска потребителя, събрали сме и сме разбрали какво трябва да се направи като крайен продукт, вече започваме да мислим как това нещо да бъде направено. По какъв начин, използвайки капацитета на хората, с които разполагаме, използвайки техните знания, технологиите, за които фирмата се чувства комфортно да работи, по какъв начин, навързвайки всички тези неща, може да постигнем резултата, който клиента иска от нас. Така, софтуерен дизайн е описание на това как се имплементират изискванията в крайния продукт, който ще произведем. Описват как системата се разделя на подкомпоненти, на подсистеми, по какъв начин тези подсистеми си комуникират едни с други, какви данни обменят дори, ако тези подсистеми са раздалечени, как си комуникират, какъв е комуникационния канал и съответно по какъв начин се обменят данни. Също така, всеки от тези модули по какъв начин, с какво отговаря, за какво отговаря и коя част от системата, с коя част от системата е свързан. И съответно в архитектурата и изискванията, архитектурата на и дизайна на продукта се определя върху каква платформа ще се работи. Примерно може да е Node.js върху Linux, може да е Node.js върху Windows, може да е ASP.NET върху Windows, може да е ASP.NET върху Linux или Vnext. Може да се определи, примерно ако клиент иска от нас да направим уеб приложение, може да изберем подходяща технология, може да изберем подходяща база данни. Подходящите технологии, които ние определяме, като тук обикновено
технологиите, върху които ще работим, не са нещо, което, върху което клиент има претенции. Обикновено клиент има претенции върху крайния продукт, върху това какво той може да прави и евентуално може да има пред някакви нефункционални изисквания, свързани с архитектурата на средата, върху която ще бъде внедрен или деплойнат нашия продукт. Може да каже, аз разполагам с Linux сървъри, оправяйте се, искам върху Linux да работи вашето приложение. Или оттам също могат да проистекат някои ограничения, свързани с това какви технологии може да използваме. Така, ето ви един пример за архитектура на система. Архитектура е една много дебела система с много компоненти в нея. Това е някаква ERP система, предполагам, в която са определени. Ето тук имаме клиентска машина, която може да търси някакви данни върху някакъв уеб сървър. Този уеб сървър през някакво специфично API, някакъв map сървър, информационна система някаква, би могло да извлече някакви данни, от която информационна система може, с която информационна система може системният администратор да работи. Разполагаме с някаква база данни, от която също сърчера може да търси, може би някакъв кеш. Имаме сървър за репорти, сървър за статистика. Имаме клиент, който има достъп до тази статистика и тези репорти. Имаме лелка, която импортва данни, например. Или може някакъв робот, който върши такава работа. Имаме някакъв payment gateway. Тоест, средство, чрез което клиента да си плаща или ние да плащаме, да изпращаме пари. Имаме някакъв notification center. Тук имаме клиент, който се обажда по телефона през някаква друга лелка, която или изпраща имейл на тази лелка, която през някакъв друг, в случая явно някакво приложение, по HTTP протокол се свързва към бизнес клиент аккаунт веб сервера, който пази информация за бизнес клиентите ни, който захранва базата данни за търсене, базата данни за статистика, захранва примерно други системи и така нататък. И общо взето една такава диаграма описва отделните компоненти, отделните участници в тази система, начина по който те си комуникират. Ето тук е казано, тези си комуникират по протокол HTTP. Примерно. Тези си комуникират по JDBC. Тази диаграма би могла да декларира тази база данни MongoDB, тази е Oracle, а пък тази примерно е пак MongoDB. Този сървър си комуникира с този сервис по WCF, примерно по някакъв комуникационен протокол, т.е. сервиса може да е WCF, да си комуникира през SOAP канал или през извикване на методи, може да е RPC, може да е SOAP, може да е ARCOM и така нататък, различни протоколи за извикване на методи remotely, може да е Web API и така нататък. И общо взето всички тези неща в тази диаграма се описват в архитектурата. Естествено, една такава диаграма съвсем не е достатъчна, за да опише всичките тези неща, но това ни дава голямата картинка на архитектурата на нашето приложение. Съответно, всяко едно от тези неща би било описано доста детайлно в документацията. Примерно, тук се изпраща имейл. По кой протокол се изпраща този имейл? Има ли някакви специфики? Клиента как разбира адреса, на който да се конектне за имейла? Примерно, тук, където си комуникират по метод call, кой точно е протокола, ако е SOAP, какви са изискванията на методите, които ще се извикват, съответно, техните описания. Тук, тая база данни каква ще е, какви таблици ще има в нея, какви данни трябва да запазва. Всяко едно от тези малки елементчета би могло да породи много въпроси, много допълнителни изисквания, които да бъдат разписани. Примерно, то gateway какъв е? Някакъв стандартен, който събира всички пейменти, през които минават. Има връзка към някакви други външни сервиси или това винаги е PayPal и така нататък.
всички тези неща са важни за архитектурата на едно голямо приложение. Колкото по-голямо е приложението, съответно толкова по-дебела става тази картинка и толкова по-дебела става и документацията върху нея. Това е един много такъв преувеличен пример. Най-вероятно в света има малък брой системи, които да изискват цялото това нещо, нали, да е интегрирано. Но въпреки това, дават една ясна представа колко сложна може да бъде една система. Например, повечето бизнес интелигенс системи, повечето ERP системи, повечето системи за работа с клиенти, например, CRM системи, изискват по един или друг начин голяма част от тези неща. Примерно, имаме клиент, имаме обаждане по телефона, минават през някакъв човек, през някаква система се записват някъде, имаме някакъв системен администратор и някакъв клиент, например шефа, който може да получава по ето канал да получава репорти за приходите, които приходи отиват еди къде си. Нали? Ето тази малка подкартинка е един добър пример за едно нормално, така по интересно приложение. Тук може да имаме изискването да кажем някакъв мобилен телефон или таблет да може да също да достъпва тези данни през някакви сервиси. Така, ето ви още един пример за описание на системна архитектура. Ето тук многослойната архитектура може да видите в действие. Имаме някакъв клиент. Тук този клиент може да бъде HTML, JavaScript и CSS. Тоест това, което клиента вижда. Оттам нататък този JavaScript през HTTP може да си комуникира с сървъра, който сървър му връща обратно, да кажем, CSS и HTML, JavaScript и данни и така нататък, по AJAX или през заявки. Прави се метод call към сървъра, сървъра има някаква бизнес логика, т.е. логика, която знае какво да направи с заявката, която е получил, знае какви данни ще й трябват. Примерно тя бърка през някакъв друг authorization layer, който бърка през бизнес класовете и чрез тях, да кажем, бърка в някои от базите данни, например. Тук имаме ORM система в този access layer, ще учим в курса по бази данни, такива ORM системи, т.е. ето този слой. Ще го разглеждаме там. Базата данни, работата с база данни чрез C-Sharp, с така наречените ORM системи, Entity Framework в нашия случай. Тук имаме Oracle база данни с някакъв друг ORM. Върху това нещо може да имаме някаква платформа, технология, да кажем MVC. Тук може да имаме C-Sharp код с сервиси. Може да имаме Web API, WCF и така нататък като технологии. Може тук, връщайки нещо на клиента, да връщаме през View Engine, например Razer и така нататък. И вече най-отгоре седи някакъв HTML, CSS, JavaScript, там също може, той също може да бъде направен на слоеве. Или може да имаме презентационен слой, ако използваме AngularJS, който ще учим, надявам се скоро. Ако го разбиеме, може да имаме View модели и въобще тази архитектура може да бъде разписана и дори само за клиентската част може да бъдат изкарани още допълнителни такива слоеве. Пример, наскоро ни се наложи да правим една система, която имаше следните слоеве. Имахме HTML-а, който съответно, всъщност не беше чист HTML, а беше едни view engine, т.е. как ги наричахме при вас? Handlebars. Как му викахме? Template engine, точно така. Значи нямахме чист HTML, имахме template engine някакъв. Имахме естествено някакъв CSS, колкото да има стилове. Имахме JavaScript и библиотека AngularJS. Това беше на клиентската част. AngularJS беше разделен на сервиси, използваше промиси, имаше в него... беше направен модуларно и той рано комуникираше по HTTP протокола с REST. Консумираше REST услуга, която беше написана на Web API. Web API е Microsoft технология за сървърни сервиси. За REST сервиси.
И Web API, този Web API приемаше заявката, обработваше HTTP заявката, значи тук HTML написах, имах преди HTTP, по HTTP протокола изпраща. Това нещо получаваше заявка. От тук нататък влизаме в един C-Sharpски код. Който C-Sharpски код си има сервиси, които обработват това, което тук е дошло. През тези сервиси извикват нещо, тези сервиси са стратеджита, които имат някаква имплементация. Тази имплементация, тук реално какво точно трябва да се случва, в коя база да се бръкне, в коя таблица и какви данни се извлекат, го има имплементирано в тези сервиси. Съответно, тези сервиси пък се обръщат към един ORM, ние използвахме Entity Framework, Microsoft ORM. Това е нещо, което улеснява достъпа до базата данни, прави го по-лесно записане на някакъв език. Този ORM, вече през него правихме тия заявки. Естествено, преди ORM-а тук имахме и едно репозитори, репозитори паттерн, през който правихме тия неща, т.е. още един слой ORM-а. И накрая през този ORM, през Data провайдерите, с които той разполага, Adonet, няма да ги пиша и тях, и през тях след това имахме, вече стигахме до база данни, която приемаше заявката и оттам нататък ни връща някакви данни. Тоест, целият този процес, тези слоеве, които тук са разписани малко по-накратко, са част от едно сериозно web приложение, което което се разработва. Тези неща се описват в тези диаграми комуникацията между всеки от слоевете. Ето тук, например, имаме описанието, че към бизнес клиент фасадата имаме мокъп класове, които се използват за когато искаме да ги тестваме. Тоест, имаме класове, които се правят на нещо, което работи с базата данни и могат да бъдат използвани за тестове. Това също може да бъде сложено като част от елементите в тази диаграма. Ние ще учим следващия път по качествен програмен код Mocking и JustMock и MockCool, две библиотеки, които служат за мокване. И ще видите всъщност там чии такива класове, когато се налага да се тества, трябва да се създават понякога. Така, софтуерният дизайн описва на много високо ниво тези модули, които до сега разглеждахме, комуникацията между тях, интерфейсите, дизайна как изглежда, процесите. Например, може да се наложи, ако имате клиент-сървър тук и тук, по какъв начин те си комуникират. Това задължително трябва да бъде разписано. Документацията на повечето протоколи за комуникация са огромни. Там се описва абсолютно всеки един байт, който се праща между тези две устройства. Как точно изглежда и какъв точно е форматът. Едни такива процес диаграми изглеждат като така. Клиента праща на сървъра, примерно, еди каква си последователност от байтове. Всеки от тия байтове има точно ясно предназначение. Сървъра ги обработва. Връща нещо. Връща друга последователност от байтове, която има друго предназначение. След това това нещо клиента го праща, асинхронно праща друго. Всички тия неща и стъпки на комуникация между клиент и сървър също биват и подлежат на документация. Сега, ако имате една игра, това ще изглежда много, много по-огромно. Нали? Ако имате сървър и игра, играта почва и се конектите към сървъра, логина изглежда така, това изглежда така. Тук вие всеки един момент правите еди какви си заявки към сървъра, запушите еди какви си данни. Когато се случи нещо, сървър ви връща еди какво си. Нали? И за да може всичко това нещо да е адски бързо, когато играете онлайн, да кажем, в мрежа с много хора, или при централизиран сървър, всеки един байт е от значение. Колкото по-малко байтове има в комуникацията между двете устройства, клиента и сървъра съответно, толкова по-бързо ще е това нещо. И ако могат, нали, в 3 байта да съберат всички данни, които искат да получат и да пратят, или там в 8 байта, още по-добре. И затова тези неща се разписват, тези неща се базират на някакви конвенции, се казва, ако тук байт е такъв, правиш това, ако не правиш друго, за да може, да кажем, да се оптимизира тази комуникация. Това нещо задължително трябва да бъде документирано. Нали, не може някой да дойде в проекта ви, да му се наложи да пише по тази комуникация на клиента с сървъра, и той, ако не е ясно какво се случва, и ако няма документация и описание, той няма да може по никакъв начин да се включи в проекта и да работи по него.
Дизайн на данните, например, също подлежи на документация. По какъв начин ние това ще го правим в курса по бази данни и по-натам в курсовете по веб разработка, особено при MVC като учим. По-скоро в курса по бази данни. По какъв начин различните таблици в базата данни си комуникират? Релациите между тях, примерно, User ID, тук всъщност е ID-то на юзера, който е в таблицата Users. Примерно, ако тук имаме оценки, не, ако тук има ученици, тези ученици, примерно, подлежат на някакъв родителски контрол, те са приети преподаватели, прави се връзка много към много, нали, тук имаме преподаватели, тук имаме ученици, тук имаме ученик към преподавател, връзката между тях, нали, всички тези неща също са диаграми и също са някакъв дизайн, как, по какъв начин са ни подредени данните в базата данни. Друго, което се прави, обект-ориентирания дизайн. Тези UML диаграми, които сме учили, как се отнасят класовете едни към други, отговорностите на всеки клас, връзките между класовете, dependency-тата, как се комуникират тези класове. Тук и ако са по дизайн патърни, всъщност ни учи как е правилно да подреждаме тези неща тук. Тоест, как да направим хубав обектно-ориентиран дизайн. Също солид принципите, също това, което учим по последните лекции по качествен програмен код. Така. Тук обикновено с тези големите модули и така нататък много рядко се занимават девелопери. Тук се занимават системни архитекти, каквито има, примерно в нашата фирма има такава позиция архитект. Те познават страшно много технологии, примерно знаят едновременно PHP, Node.js, C#, т.е. ASP.NET, MVC, WebForms знаят, Ruby, Python, и когато им дойде някакво описание, те знаят по какъв начин това нещо да го да комбинират тези технологии, които знаят, така че да постигнат крайния резултат и той да е максимално оптимален. И как да направят дизайна на базата, как да направят комуникацията между клиента и сервера, модуларността и така нататък. Обектно-ориентираният дизайн е отговорност обикновено на девелоперите, било то синьори, те определят. Сега тук ще имаме примерно фасада, която ще ни открива отзад някакви неща, които примерно тук ще имаме стратегията, тук ще имаме, да кажем, бридж, тук ще имаме, да кажем, някакъв визитър и така нататък. Тези неща са на ниво обектно-ориентиран дизайн, вече малко по-ниско в разработката на съответната система. Връзките между тези класове се определя ясно, отговорността на всеки клас се определя ясно. И вече напоследно, най-отдолу като дизайн, в едни такива документи могат да се опишат и неща от по-ниско ниво. Например, могат да се опишат какви алгоритми се използват, дори методите в даден клас, какво ще има като възможности даден клас, връзките между тях, тук могат да се опишат някакви конвенции, например как ще пишем кода, че трябва да имаме коментари, документиран всеки метод, че трябва да го кръщаваме по едикъв си начин. Тези вече също неща, които преди това пък учихме по КПК, също подлежат на някакъв дизайн, също подлежат на някакви изисквания и по-скоро под изисквания предвид да бъдат разписани, за да може да се спазват от девелоперите. Т.е. тук се разписват конвенциите за проект също в правенето на софтуерен дизайн. И за това нещо също има документи, където се разписват, формално се описва архитектурата, прави се ето тази голямата картинка, всеки един от тези елементи се разписва, комуникацията между това и това също детайлно се разписва, това се разписва детайлно, всяко едно от тези парченца се разписва. Връзката между модулите, самите модули, процеси и така нататък, ER диаграмите, Entity Relation диаграми са това, те са връзката между отделните таблици. Т.е. където е казано, тук тези данни и тези данни, примерно, са в едни какво отношение. Това са именно в ER диаграмите. Дизайн на интерфейсите, на класовете, връзката между тях и така нататък, също за всеки модул трябва да бъде разписано. Така, демо за това, ето тук отново имаме някакви документи, където са разписани някакви дизайни. Ето, това е, по-скоро са requirements-ите, кой какво може да прави. Ага, ето тук вече имаме на по-ниско на ниво имплементация. Ето този став се логва към web-контрола.
Имаме Access Control, който се логва отново към Web Control, имаме някакъв юзер, който се логва, или Database администратор, или админ, който се логва и така нататък. След като те се логнат вече, те са, могат да взимат данни, могат да апдейтват данни и така нататък. Тези, това са различни нива на системата, това съответно са различни преходи от едно ниво към друго. Ето тук имаме някаква последователност от стъпки sequence диаграма, т.е. някакъв workflow, по който се работи. Примерно, юзера какво прави? Логва се, проверява се, валидира се, прави нов submission и се логаут, или завършвам сесията. Така, ето малко по-сложна такава диаграма. Общо взето, диаграмите доста... Ето, това е ER диаграма. Това е диаграма, която описва връзката между елементите в базата данни. Например, имаме някакъв студент, имаме някакъв курс. Студент и курс. Ето, това е някаква много подобна такава система на нашата. Естествено, доста по-простена, но... Ето, това, че даден студент е записал даден курс, е записал в таблицата Enrollment. Имаме курс код, което е ID-то на курс и foreign key за тази колона. Имаме, да кажем, student ID, което е съответно и ID-то на студент. Ето имаме subject, което е някакъв предмет, който е част от даден курс. Имаме някакви лекции към курс, имаме assessment или изпит към, съответно всеки курс, имаме домашни и така нататък. Имаме unit coordinator, staff. Общо взето тук се описват данните и взаимовръзките между тях. Ето, по-детално за всяка от таблиците, съответно спецификациите. Това ще го учим в курса по бази данни, но да кажем, без значение каква е базата, искам staff ID-то ми да е текст или number, да бъде primary key, т.е. да бъде колоната, която да е уникалния идентификатор, уникалното номерче за всеки от записите в тази таблица. Например, имам person table, имам first name, last name, email. Това са данните, които искам един person да има. Тези ER диаграми може, т.е. най-често се прилагат върху база данни, но биха могли да се приложат върху някакви data класове. Т.е. биха могли да се приложат, когато имаме някаква връзка между модели в нашия код. Нали? Може да имаме модел студент и този студент да си има курса. Може дори да не работим с база данни, въпреки това пак може да направим такава ER диаграма за взаимовръзките между данните, с които работим. Ето по-детално разписаните данни, дизайна, веб дизайна, как би трябвало да изглежда, някакви considerations, hardware requirements, това вече е част от requirements, за които говорихме, security issues, ето тук имаме някакъв sitemap. Правен, т.е. това е, например, от началната страница, на кои други страници могат да отидат, т.е. към кои други страници имам линкове. Отивам към линка staff. Staff мога да отида в студент или в друга страница. Ако съм едикъв си юзер, имам едикви си страници, които мога да виждам. И така нататък, това също го има в тези документи. Повече от спецификациите ми си искаше да ви покажа, но тук в този документ не виждам. Така, ето тук имаме някакви, ето. Искаме и какви си данни да се пазят за студент. Искам първо име, фамилия, адрес, град, щат и вече технологично, ние правяки архитектурата, решаваме. Окей, това ще е string, ще има дължина 30, това ще е integer, годината, примерно, това ще е boolean и така нататък. Ето, това са use case диаграми. Така. Общо взето се разписват тези неща. Вие сте виждали UML диаграми, така че предполагам имате представа какво се съдържа в тях. Взаимовръзките на класовете. Те са много важни, за да може, когато почне се разработва дадена система, да се... ето ви една архитектура, голямата картинка на някаква система. Някакъв search engine, който се обръща с методи, т.е. извиква някакви методи от някакъв бизнес леер, който през Data Access Layer или някакъв ORM достъпва данните от базата данни. Също така, през този бизнес леер може да правите метод call към някакъв сервис, който ви връща статистики. Този сервис може, самия сервис
да представлява и такава друга диаграма, нали? И съответно да си има някакви по-малки модули. Така, тук тези неща са разписани. Ето ви статистик сервера, примерно, може да изглежда по този начин. Ето ви още диаграми и горе-долу това нещо е такива диаграми, такива описания служат за на системите архитекти, на хората, които правят архитектурата и после хората, които имплементират и девелоперите, да видят голямата картинка, да могат да, знаеки, че пишат примерно изпращане на имейли, да знаят, че те пишат тази част от голямата система. И да може да има някакъв контрол, нали, когато се напише това нещо и се напише това нещо, да е ясно как ще бъдат свързани. Да е ясно, нали, какви неща трябва да има в системата, как ще се комуникират. И това нещо трябва да бъде валидирано. Тоест, трябва да е sustainable, трябва да може да се всички неща, които са направени, да могат да бъдат действително приложени. Защото ако някой тук ви каже, абе, това ще се комуникира с това по HTTP, после той се обръща към това нещо, той се обръща към това, той се обръща към това. И ако се окаже, че целият този цикъл отнема примерно една минута технологично време да се случи, ами това не е най-подходящата архитектура. И тези неща не е просто да, нали, да наслагат някакви картинки, а трябва да бъдат доста добре обмислени, защото от архитектурата много зависи имплементацията, съответно и зависи какъв ще е крайния продукт. Така, конструирането на кода, това, което най-добре умеем на този етап, имплементирането, юнит-тестването, дебъгването и интеграцията на крайния продукт при клиента. Така, по време на всъщност цялата лекция, от нея трябва да си извадите един голям извод и той е, че писането на кода е една част от нещо по-голямо. Тоест, като девелопери, вие основно ще пишете код, но има много други неща, които ще правите, че има много други хора и екипи, които правят и други неща, за да може вие да пишете код, нали, и да може вашия код после да се продава. Има sales, има support хора, има QA, има хора, които се занимават с намирането на клиенти и така нататък, хора, които продават готовия продукт. Има хора, които събират парите, има счетоводители, има legal хора, които се занимават с това, да нещата да са изчистени от правна гледна точка и така нататък. По време на софтуерното конструиране или написането на продукта, създаването на продукта, девелоперите са тези, които най-много се занимават. Те създават софтуера и това се нарича имплементационна фаза. Съдържа вече тази архитектура, която вече е направена, нейното раздробяване, разбиване и прилагане в контекста на код, който трябва да бъде написан, дизайна на класовете, методите, писането на source кода, юнит-тестването, което тук е optional, но всъщност не би трябвало да е optional, т.е. в сериозна фирма това нещо не е optional, тестването на готовия продукт, където вече влизат вашите колеги quality assurance инженерите, дебъгването, когато се открие някакъв бъг, да намерите къде точно е бъга, и интегрирането на системата, т.е. вече един готов продукт, той трябва да бъде внедрен и трябва да бъде инсталиран, грубо казано, на клиентите. А това може да е създаването на инсталатор, а може да е свързано и с това някой човек физически да пътува някъде, за да го инсталира или ремоутли да го инсталира на някакъв сервер, някаква машина. Така че клиента, това, което сте писали, да го получи готово работещо, да кажем, на него сервер или дори на ваш. Така, писането на кода, знаете какво е, затова може да говорим дълго, много дълго и на широко. Процесът, в който реално създавате бъдещите си проблеми, най-грубо казано. Код, който би трябвало да спазва дизайна на предходната фаза. Съответно, методите, пишете отделните компоненти, пишете частите от голямата картинка, които, ако е хубав дизайн, биха могли да се сглобят в работещ крайен продукт. Така, пише се от девелоперите и би следвало да съдържа юнит-тестове върху всяко по-важно написано нещо. Тестването на кода е валидацията, че това, което сте написали, работи. Обикновено си го правите вие, тестването на кода им правите, не на продукта. И това тестване е свързано с юнит-тестване. Писането на юнит-тестове, за което помагат mock фреймворците, които учим следващия път, помагат юнит-тестинг фреймворците, които вече учихме,
Това са такива стъпки, знаете, юнит тестовете са елементи, които могат отново и отново да бъдат пускани и при промяна на кода те да валидират, че нещата продължават да работят. Така, след като си изтествате кода и си кажете всичко е наред, имаме юнит тестове, идват QA инженерите, които върху готовия продукт започват да го разцъкват, започват да търсят да правят системни тестове, интеграционни тестове, т.е. когато сте събрали всичко на едно място, дали то работи. QA-те са като крайен клиент, обаче крайен клиент с много претенции, крайен клиент с око за детайлите, за око за проблемите и те обикновено са хората, които откриват бъговете преди продукта ни да е стигнал до клиентите. Колкото по-рано се открие даден бъг и даден проблем, толкова по-добре, нали? Толкова по-малко загуби ще понесе фирмата от проблема. QA инженерите обикновено се занимават с това да създават автоматизирани тестове, да пишат автоматизирани тестове, но не върху кода, а върху продукт. Един такъв автоматизиран тест е, примерно, влез на този сайт, примерно, цъкни този бутон, след това цъкни този бутон, след това верифицирай, че еди кое си меню съществува, след това верифицирай, че примерно списъка с форум постовете тук не е празен, че списъка с видеята не е празен и така нататък. Неща, които системата проверява, но QA-те определят, дефинират и пишат. QA-те се занимават и с това да определят за дадения продукт кое е важно. Да определят за ограниченото време, което имат след като девелоперите си напишат кода, кои са най-важните неща, които те трябва да тестват. Без кои неща системата не може. Те пишат така наречения тест план. Върху този тест план пишат тест кейсове, които представляват такива отделни върху някакви use кейсове, например, представляват отделни стъпки, които трябва да бъдат изпълнени и след това да бъде валидиран някакъв резултат. Тоест, те тестват кода на доста по-високо ниво и най-често това става не чрез цъкане, както аз току-що цъках, а чрез записване на стъпките, които аз нацъках, за да постигна този ефект. За да може, както и при юнит тестовете, тези стъпки да бъдат повторяеми отново и отново, а не някой да седи цъка като маймуна по продукта. Така, дебъгването е една много хубава такава активност, която девелоперите правят. Това е, когато вече имаме някакъв написан код и върху този код някой е открил някакъв проблем, ние трябва да намерим какъв проблем и да го отстраним. Дебъгването е търсенето на проблема, и последовато след това и оправянето му. Намираме къде е проблема, ние имахме цяла лекция за дебъгинг, надявам се оттам сте извлекли някакви така, знания, които ще ви бъдат полезни. В нея разглеждахме някои основни компонента на дебъгването. Например, че първо трябва да разберем какъв е проблема. Преди да тръгнем да търсим проблема, ние трябва да знаем кой точно е проблема, какво точно е проблема. След това тръгнем да търсим кое го причинява. Нали, рандом промяната на някакви неща не е оправяне на проблема, без да знаем кой е проблем и какъв е източникът му. Намираме точно къде в кода е проблема, оправяме го, естествено правим къмити честичко, т.е. трябва да има стабилна версия преди да почнем да фиксваме бъга. След като фикснем бъга, задължително тестваме дали нещата работят и пишем юнит тест, така наречения регрешен тест, който да гарантира, че този бъг няма да се появи втори път. Ако един път бъг вече е съществувал и сме го намерили, доста вероятно той пак да се появи в бъдеще. Затова ние пишем тест, който тества сценария в нашия код, който е бил предизвикал този бъг. Ако при 0 хвърляме някакъв exception division by 0, правим тест, който валидира, че подавайки 0, division by 0 exception няма да има. След като, разбира се, оправя бъга. Така че оправянето на бъг трябва да бъде свързано и с писането на тест, който да предотвратява този бъг да се случва втори път. Така, интеграцията на продукта, това е последната стъпка, когато вече всички сме, всеки си е написал кода, компилираме го, събираме всичко на едно място, ръмваме го, създаваме, да кажем, инсталатор, внедряваме отделните компоненти, събираме ги заедно и ги пращаме към клиент. Пращаме ги към тестова среда или ги пращаме директно към клиента. Внедряването, Continuous Integration системите, за които учихме, които ни даваха възможност да имаме репозитори с кода, даваха ни възможност да имаме
да се връщаме на по-стари версии, да си качваме бъговете там, да се билдва автоматично този код, да се събират неговите компоненти, да се рънват юнит тестове, да се проверява качеството и накрая това нещо да бъде внедрено или интегрирано в някаква тестова среда, върху която QA-те, да кажем, да тестват, или да бъде интегрирано директно в production среда. Това нещо се занимава тези Continuous Integration сървъри. Така, коденето или това, което правим основно тук като домашни, като изпити и така нататък, тук казвам 20% от това, което се случва в един проект. Може би е повече, най-вероятно повече, но важното тук е да имаме предвид, че това, че пишем код и че този код се използва, може този код да се използва, около него се случват много други процеси, които са нормални за една фирма. Събират се клиенти, търсят се клиенти, договарят се с клиентите, има едни хора, които ви казват какво да правите, те не са хора, които по цял ден си клазят краката. Има едни хора, които ви казват как да ги направите тези неща, правят ви архитектурата. Има едни други хора, които после този продукт го продават. Има хора, които преценяват кое е най-важното за продукта, така че фирмата да е най-напечалба. Има хора, които се грижат да си получавате заплатите всеки месец. Хора, които се занимават да тестват това, което вие сте направили после, в случая QA-те. Има инженери, client engineers, които са свързани с това да говорят с клиентите, да събират от тях фидбек, да събират бъговете от тях, ако има проблем с кода, да им помогнат, да им покажат как вашия продукт може да бъде идеалното решение за техния проблем. Например, има хора, които се занимават с документацията, писането на неща, има маркетинг хора, които продават това, което вие, т.е. рекламират това, което вие правите и така нататък. Има системни администратори, които се грижат нещата, които сте написали, да бъдат интегрирани и да работят сървърите и да не спира работата ви и така нататък. Примерно тук като спре тока има UPS-и, които се включват, които някакви резервни захранвания, някой трябва да ги поддържа. И дори само в контекста на софтуерния инженер, т.е. чистия типичен кодер, който си слага слушалките и по цял ден седи и коди, това нещо го има на много малко места и го има основно в гаражните фирми. А ние като софтуерни инженери не просто кодим, ние се занимаваме с това да разбираме нуждите на клиента, да разбираме какво се иска от нас, да може да си комуникираме с другите девелопери, с другите екипи, да знаем този продукт, че ще отива някъде, се използва, че трябва да пишем юнит тестове, да участваме активно в срещи, свързани с определянето на приоритетите за продукта и за екипа, в планирането, например, и така нататък. Трябва постоянен импрувмент, т.е. трябва да отделят и време да учите и така нататък. Това е тема на друга презентация. Важното е, че програмирането и софтуерното инженерство, въобще тези неща не са просто кодене. Така. Добре. Някакви въпроси до тук? Доста абстрактна лекцията. Някакви неща загатваме. Но това са важни неща, които се случват в всеки един продукт и вие по един или друг начин ще се сблъскате с тях, почвайки някъде в някоя фирма работа. Следващото нещо, което ще разгледаме, това е самото тестване. Тоест, тук малко ще загатнем за нещата, които Quality Assurance инженерите правят. Това, което се случва след като нашия продукт, след като сме казали, аз си го накодих, готов съм, какво се случва с нашия продукт след това. В тази лекция, за която ви споменах, където ще се говори за трите трака, Mobile, Dev, Mobile Web и QA, там ще дойдат ни колеги от QA от фирмата, които ще обяснат вече тяхната перспектива, тяхната гледна точка, какво прави един QA на работа, за да може ви да си прецените, нали, QA ли искате или искате Dev в някои от двата трака. Сега само ще загатнем някои от нещата. Курсът за QA, ако ви е интересен, може даже да си го прегледате още сега, от миналата година. Той е на три части и там се разглеждат именно такива неща, като основи на тестването, как изглежда тестовия процес, нива на тестване, управление на риска, организация на тестването, планиране, уеб тестване, вече се почва по-натам и как да се пишат автоматизирани тестове, автоматизация на
тестването, ето автоматизирано тестване, имаме тук различни техники и така нататък. Use case testing, ето use case, кейсовете, за които говорихме, как да правим тестове върху use case. Static тулове, с които да гарантирате качеството не само на продукта, а и на кода. И така нататък. Целият QA процес, security testing. Общо взето, неща свързани с осигуряване, че това, което продуцирате, това, което вашата фирма ще продаде, ще бъде качествено. Какво се разбира под верификация? Ами, проверка дали девелоперите са отговорили на изискванията на клиента. Тоест, дали това, което девелоперите са създали като крайен продукт, отговаря на това, което е трябвало да бъде направено. След това, дали нещата, които девелоперите са направили, работят. Дали работят добре, дали работят при всички случаи, дали са изпипани от гледна точка на security, дали са изпипани от гледна точка на дори от гледна точка на качество на кода, дали user experience е хубав, т.е. лесно ли се ориентира човека, който сяда за този продукт, какво да прави с него, бързо ли работи с него и така нататък. Това може да е параметър на изискванията. Например, ако правите софтуер за някакъв ресторант, нали, там им давате някакви такива устройства, те трябва върху тях да цъкат вашата поръчка. За да цъкат поръчката, това трябва да става максимално, оптимално, максимално бързо. Това може да е параметър в изискванията на продукта. Трябва да кажете, по най-бързия начин трябва да се вземе поръчката, защото така ще обработим повече клиенти, ще имаме повече печалба. И, примерно, QA, бивайки такъв, той би трябвало да може да се справи с едно такова изискване. И ако клиентът е казал, искам бързо да се работи, той може да валидира и да верифицира, че това нещо наистина е така. Та, за тези неща се грижат специални инженери, които учат съвсем друго нещо от това, което... Тоест, има development там, то е по-скоро свързан с писането на автоматични тестове, но те се занимават с много по-такива неща от сорта на да си планират тестването, да си го организират, да определят кое е важно, дали са покрити изискванията и така нататък. И обикновено, как се прилага такова тестване? Най-често имаме различни видове тестване, различни видове тестери, които тестват нашия продукт. Примерно, някои компании, които разработват, да кажем, игри, какво правят? Пускат на групичка хора, които са някакви доверени такива клиенти, доверени геймери, пускат някакъв нов продукт, само на тях, някаква бета-версия, и те използват по този начин безплатна QA-ска работна ръка, за да получат фидбек за това, което произвеждат. Може да бъде направено това верифициране на софтуера чрез ревюта, може да бъде наета външна фирма, която да бъде одитор или да инспектира това, което девелоперите са създали, но най-често и най-евтиният вариант за една фирма е да си поддържа един пул от хора, които са quality assurance инженери и които се грижат за тестването на съответния продукт. Като тук в това нещо се включват обикновено и юзерите. Както ви казах, може някоя фирма да реши, тук тия нашите най-доверени потребители, ще им дадеме по една бета версия или early access достъп до новата версия, да го разцъкат и да си дадат фидбек, тъй като техният фидбек е доста по-ценен, бивайки клиенти, отколкото нашите виждания за развитието на продукта. Така, нищо не може да ни спаси от това да имаме бъгове. Нали, всеки юнит тестинг, всяко... каквото и да правим, не може да постигнем липсата на бъгове. Трябва да измислим стратегия, с която да ги намалим. Или да ги сведем до минимум поне. И за това нещо помага верификацията, след като софтуерът е написан. Така, тестването на софтуера проверява дали това, което е написано като крайен продукт, отговаря на изискванията. Имаме различни типове тестване. В QA академията ще ги учите. Имаме black box тестинг, който се занимава с това, без да знаете какъв е кода отзад, виждайки само това, което имате отвънка, все едно като крайен клиент да разцъквате по продукт. Това е black box тестинг. И white box тестовете или тестинга е свързан с това, знаеки и кода, знаеки и как изглежда той за клиента, да правите някакви тестове. Обикновено QA-те прилагат първия подход. Правят се юнит тестове от девелоперите, интегрейшн тестове и системни тестове понякога от девелоперите, понякога от QA-те. Acceptance тестове се правят от QA-те.
UI тестове се правят от QA-те, т.е. това са автоматизирани стъпки, които се изпълняват върху готовия продукт. Acceptance тестовете са тестове, които ако минат, значи определени изисквания, requirements са били постигнати. Имаме системни тестове, integration тестове, те събират, нали, върху крайния продукт, верифицира, че той работи. Имаме други също така важни тестове, които често се пишат или от девелопер, или от QA, тук също малко въпрос на решение в екипа. Стрес тестове, например. Стрес тестовете са тестове, които, имайки web приложение, в един момент 1000 нишки или 1000 потребителя, без да имат действително 1000 потребителя, системата симулира 1000 потребителя върху вашата система. Всъщност това е load test. Нали, да види как тя ще реагира. Да види перформанс на системата пада ли, почва да блокира системата ли, почва да отговаря, но отговаря по-бавно ли, или отговаря с необходимата скорост. И такива load тестове могат да имат и параметри. Т.е. може да се каже, на 1000 заявки от този тип, трябва системата да отговаря за по-тези какво си време. И ако това е изпълнено, значи да кажем, сме изпълнили изискванията за системата. Стрес тестове. Стрес тестовете са, например, имаме система, да кажем, тестовата система, която сте правили всички, стрес теста да хване да дръпна кабела за интернет или да спра интернет изведнъж на компютъра. Това е стрес тест. Как реагира системата на такава стресова ситуация? Блокира, спира да работи, хвърля ексепшън, казва на потребителя, вече няма интернет, изчакай малко, като се вържеш, изпраща данните. Нали, това също е важен тест върху системата. Ето за такива неща обикновено мислят QA-те, девелоперите по-малко. Тоест, девелоперът го прави да работи, обаче не се замисля за някакви сценарии от сорта на какво става, ако спре ток. Нали, какво става с теста, който потребителя е правил? После ще му се възстановят ли отговорите? Ако спре интернета, ще крашне ли системата? Ще разбере ли потребителя? Какво трябва да се случи и така нататък? Regression тестовете също са тестове, пък, които служат за това да ни да предотвратят това даден бъг, който вече сме намерили и сме правили, да се случи отново. Такива тестове са, обикновено се пишат веднага след като намерим бъг и го оправим. Така, тест инженерите, QA инженерите, записват тези тестове, т.е. правят автоматизация, записват тестовете с такива специални тестови инструменти. Например, Selenium е такъв продукт, Test Studio на Telerik е такъв продукт. Те са неща, които можете чрез код или дори чрез кликане да запишат вашите действия и после да могат да ги възпроизвеждат автоматично и да верифицират определени поведения. Така, като тези всичките тестове могат да бъдат тестове, които се рънват на Continuous Integration Server всеки път. Например, Unit тестовете, които са Lightbox тестове, могат да се рънват, да кажем, системните тестове, Acceptance тестове, Stress тестове, Load тестове, да кажем, UI тестове, могат да се рънват при всеки чекин. Всеки път, когато правите кода към сервера, той ще рънне тези тестове, за да верифицира, че вие не сте прецакали нещо от вече работещите неща, рънвайки тези тестове. Така, процеса на тестване, аз тук мога да ви прочета слайда, но честно казвам, не съм бил QA никога и затова могат по-детално да ви поговорят в QA академията, но отново е свързано с планиране, какво трябва да се тества, кое е важно за продукта. Това обикновено се извлича какво е важно за продукта от requirement-ите. Нали, клиентът иска нещо, извличаме някакви неща и ги правим. Създаването на тестове, тест сценариите се разписват, тест кейсовете правят, пишат се тест скриптове, които автоматизират тези тестове. Тест екзекюшн стъпката, която се изпълнява, да кажем, при всеки чекин на кода, при всеки път, когато QA реши, че трябва да тества, всеки път, когато му деплойнете или му внедрите нова версия на тестовата среда, той може върху нея да пусне тия тестове, може да ги пуска, когато, да кажем, прецени, че е необходимо. След това трябва някакъв репорт да се извлече, да се каже, да, аз съм тествал 60% от рекламантите, всички те работят. Или аз съм тествал 100% от рекламантите, обаче девелопера е имплементирал 80% от тях, другите 20% не работят. Тоест, трябва може QA да даде някакъв резултат от целият този процес и отново всички тези неща трябва да подлежат на повторяемост, т.е. всичко се ретества отново, когато се наложи. И общо взето тест процеса е доста обвързан с като таймлайн с девелопмент процес.
Отново имаме планиране, отново имаме действие или тестване и отново накрая имаме някакъв резултат от този, от този процес. Така, тест плановете и тест кейсовете. Тест плана е отново някакъв документ, който описва какви тестове ще бъдат пуснати върху системата. QA-ите решават това нещо, те си правят този тест план. В тест плана също така има какво да се тества, какъв подход да се използва за различни модули, може да има различен подход. Някакъв скеджул или нещо, което да разпределя тестването, създаването на тестването и рънването на тестовете във времето. Тоест, първата седмица ще тестваме това, втората седмица ще тестваме това, третата това и накрая ще имаме готови автоматизирани тестове за тия три неща и ще ги изпълняваме. Acceptance критериите или кога според QA даден модул, който девелопър пише, е готов, разработен и се казва ОК, това е готово за клиента и е точно това, което клиента иска. Така, разписват се тест сценарии, т.е. някакви тест сторита, по-големи парчета, които да кажем проистичат от use кейсовете, и тест кейсове, това са вече тестове, които тестват малко по-малък скоп, по-малка функционалност от нашата система. Ето сега ще ви покажа едно демо за тест план. Ето тук някакъв. Ето, описане подхода. Описани са тест кейсовете, примерно. Програмата трябва да може да бъде изпълнявана на даден компютър. Примерно. Получаваш име на компютър, на която програмата бъде изпълнена, това е някаква явно централизирана система в някакъв университет. Кога казваш, че фичера или че този тест е паснал или че всичко е окей, ами когато това нещо е спазвано. Примерно, програмата се изпълнява. Така, имаме процедурата, по която ще се тества, имаме съответно разписано как точно ще тестваме, какво трябва да направим, нали, за да се стигне до да се изпълнят тези стъпки, да се каже, примерно, че това нещо е окей. Okay. Тези неща се разписват, ето, за всеки един от тест кейсовете се ги има описани. Примерно, функцията затвори CD-ROM. Давате име на компютър, да кажем, ако тия всички са вързани в някаква такава мрежа, давате име на компютър и теста пасва, ако CD-ROM-а на клиента се затвори, след като сървъра изпрати командата затвори CD-ROM-а. Как? Ами, сървъра праща това, т.е. тук вече какво трябва да направи QA или автоматизирания тест, за да изпълни този тест. Така. Ето, тук някакъв schedule или последователността, в която тия тестове ще бъдат изпълнени. Това може да е свързано и с време. Примерно тия първите три теста трябва първата седмица да ги имаме готови, кажем. Друг пример. Ето тук имаме някакъв тест план. Какво трябва да се тества, тест кейса, какво очакваме като резултат, защо го правим, паснал ли е, фейлно ли е. Нали, това е също някакъв шит, който попълват QA-та, ако правят, да кажем, manual testing. Т.е. нямат автоматизация, трябва да го тестват на ръка. Така, и може да се разгледате вкъщи и другите неща, които сме ви извадили, като примери за тест кейсинг. Ето тук пак имаме някакви, тук вече е разписано по роли. Senior системни инженер, примерно, ще прави какво си. Тестинг QA-те всъщност ще правят какво си. Тестинг екипа като цяло трябва да изпълни това. Риск офисъра, някакъв, който се грижи явно за контрол на риска, трябва да изпълни тия задачи и така нататък. Така, и предполагам, че тук има някъде разписани вече някакви тест кейсове. Така. Нататък, Software Project Management, това е една отново цяла наука, която се занимава с това как се контролира даден проект, как се следи неговото изпълнение, как се следят рисковете, които възникват, как се търсят тия рискове, силните, слабите страни на един проект, също така следенето, как върви работата, какъв е плана, дали се изпълнява всичко по план, дали се изостава, дали се напредва.
някакви непредвидени обстоятелства се хендълват и общо взето за това се грижи project management-а. Като във всяка по-голяма фирма, която занимава с повече проекти, има някаква иерархия и обикновено project manager-а е човек, който отговаря за няколко екипа, които вършат различни парчета от нещо по-голямо, от някакъв по-голям проект и той ги синхронизира, консултира, контролира, следи и така нататък. Менажира работата, менажира ресурсите, т.е. това може да включва ресурси, време, девелопери, хора, пари и така нататък, за да може като крайна цел проектът да бъде изпълнен, да бъде изпълнен в срок и да бъде изпълнен с минимално ресурси. Така, обикновено за един проект, т.е. един проект се разкъсва между тези три основни параметъра. Колко би струвало този проект, какво е времето, за което може да бъде направен и съответно какъв скоп или колко наброй фичери искаме да направим и посредата седи quality. Ако искаме нещо да бъде свършено бързо, това най-вероятно ще е за сметка на скопа и ще ни струва по-скъпо. Ако искаме нещо да има повече фичери, ще ни отнеме повече време и ще ни струва по-скъпо. Ако искаме нещо да е по-евтино, най-вероятно ще повлияе на скопа, т.е. по-малко неща ще получим за по-малко пари и съответно ще ни мотаят с времето, защото никой няма да сме приоритет, нали, за работа. Така че тези неща трябва да бъдат балансирани, баланса и съответно качеството на крайния продукт, че той също оказва влияние. Тези неща трябва да бъдат балансирани именно от Project Management-а. С какво се занимава? С менажирането на проекта, както вече споменахме, с планиране. Много планиране. Това планиране е свързано да може добре да се определи времето, което ще отнеме, да може да се определи някакъв ясен план, програма, която да се следва, да се идентифицира, т.е. да се определи скопа, да се контролират рисковете, да се измислят кои са възможните потенциални проблеми, които могат да възникнат и предварително да бъдат предотвратени, да бъдат планирани, предвидени, бюджет също така и така нататък. След това вече като почне да се екзекютва проекта, Project Manager-а мониторва, контролира проекта как се развива и ако е необходимо прави някакви adjustments, т.е. прави някакви промени в плана, прави промени в броя хора, увлечава, намалява хора, може да увлечи бюджета, парите и така нататък. Това е негова отговорност и той се грижи тези неща да са в синхрон, така че накрая да си получи крайния резултат. Така, Project плана представлява един документ, който описва, мисля, че имаме някакво демо, ето Project план, който описва по дати, кой човек, колко време ще се занимава с какво нещо, нали, кой, какви ресурси ще бъдат взети в определен момент и гарантира, че няма да има момент, в който някой от девелоперите, например, няма да върши никаква работа или че няма да има момент, в който един девелопер ще върши две неща едновременно и така нататък, че няма да има хабене на ресурси, че проектът ще върви гладко и разписва някакви такива програми. Това предполагаме същото. Така. Общо взето, нали, доста по-детално и разбира се, използвайки системи, може да се направи такъв project план. Тези системи за project management, където ви описвате по какво работите, какви фичери ще се правят, какви бъгове ще се фиксват, нали, някакви планове правят там за следващите две седмици тия неща трябва да са готови. Тия неща ги определя в повечето ситуации тим лидер или project manager или този, който отговаря проекта, който е захванат да бъде изпълнен. В project плана се съдържа информация за тасковете, кога започват, кога приключват, колко процента от екипа и от ресурсите, с които разполага екипа или фирмата, ще бъдат взети, колко процента очакваме да бъде приключено, на колко процента е приключено, кой таск на кой друг депенда, защото може да има някакво депенденси, което трябва да бъде резолвнато, нали, да бъдат подредени така тасковете, че да няма някакво изчакване, колко би струвало и така нататък. Общо взето
има си инструменти, които основно използват project менеджерите, за да мониторват тези проекти. Така, ето ви пример за Project Plan, показах ви преди малко. Тук е Project Plan, е някакви, това е много старо явно, някакви лекции трябва да се водят по нещо. И тук е казвам, ето този pitch ще работи от този до този интервал за това нещо. От този до този интервал той ще работи за това, от този до този той ще работи за друго. Ако този pitch му кажем, тук ще работиш за още нещо, системата ще ни спещи, примерно, Слави работи едновременно по това и по това. Не казвам, че project менеджерите използват точно такава система, или че най-вероятно използват доста по-културна и доста по-добре изглеждаща, но нещо подобно е тяхната работа. Да гарантират, че тасковете ще бъдат свършени, че бъдат свършени в срок, че хората работят, че е планирано, че Слави може утре да си вземе отпуска, или Слави утре може да си вземе шапката и да каже чао пич и да си тръгне, и че някой трябва да замести Слави. Това е риск, който project manager трябва да има предвид и който трябва да може да планира. Трябва да може да планира също, че утре ще дойде клиент и ще каже, абе, всъщност на мен ми трябва ей този фичър, и вие трябва някъде да подпъхнете и този фичър измежду всички останали неща, които трябва да бъдат направени. Project manager държи отговорност, когато проекта не върви, когато не е в срок, когато фирмата понася загуби от този проект. Project manager, неговата работа е свързана именно с контрол на това нещо и с понасянето на отговорността, когато нещата не са окей. Така. Въпроси до тук? Добре. Сега ще разгледаме методологиите за работа с методологиите за работа по един проект. Waterfall, Scrum, Lean Development, Kanban, Extreme Programming и така нататък. По-детайно ще се учат в QA Академията. Ние тук само ще ви загатнем, за да може да направите някакво сравнение между тях. И това мисля, че ще е от последните неща за днес. Така, какво е методология на работа? Както тук при софтуерното инженерство, така и в повечето фирми, си има някакъв разписан правилник, някакъв разписан устав, някакъв разписан процес, който се спазва, за да може работата да върви. Например, сутринта в фирмата, която, да кажем, правят, шият нещо, си правят оперативка. Това нещо ние го наричаме Scrum Meeting в Agile методологията. Примерно, в края на всеки работен ден, хората в цеха там отиват и се разписват колко време са работили или по какво са работили. Това също по един или друг начин се случва в софтуерната индустрия. Тоест, някакви такива процеси, които дават добри практики как трябва в един екип или в една фирма да се случва разработката на софтуер, като разбира се никой от тези методологии не ви казва е точно така трябва да го правите, те по-скоро ви дават насоки и всеки екип, фирма и организация си определя как това нещо да се случва. Това са ни такъв списък, набор от практики, процедури за организиране на работата и на хората в процеса на разработка на софтуер. Правила, които девелоперите трябва да спазват, например, че всеки ден от 10 до 10.15 те трябва да са на работа, за да могат да си направят скръм митинга. Тоест, ще ви разкажа след малко за него, но да си направят дневната оперативка, грубо казвам. Че всеки, примерно на всеки два петъка, през петък, имаме един час планинг митинг, един час ретроспектив митинг. Тези процеси, тези неща именно се дефинират именно тези методологии за работа. Някакви конвенции, които организацията трябва да спазва на ниво процеси, на ниво хора, някакъв подход на разработка на софтуер, стъпки, последователност и така нататък, систематизиран, организиран, който да помогне в менажирането на софтуерните продукти, на проекти. Така, малко история, т.е. малко за процесите. Преди основният подход е бил Waterfall модела. Waterfall модела е модела, при който имаме онези 5 големи парчета и времеви интервали в процеса на работа, между които преходът е единствено от единия към втория и обратно не. Тоест,
2 месеца документация, 2 месеца requirement. 1 месец, примерно, архитектура на проекта. 20 месеца development time. 3 месеца тестване. 1 месец интеграция и накрая клиента идва и казва, това не е точно както го иска. И тогава, ако нещо объркали, би трябвало да се върнете обратно на първия подход и да повторите цялата тази операция. Не се използва този подход. Подходящ е, ако вие, примерно, си правите фриланс проекти. Тогава е много подходящ, защото какво става? Отивате, договаряте един сайт с един клиент, описвате детайлно какво искате, сядате вкъщи, правите си диаграмката или там си правите някакъв план, какво точно ще правите. Тук пак бихте могли да пак да не използвате waterfall модела, бихте могли да направите прототип, да го покажете и да се върнете обратно на requirements, докато не изчистите прототипа. Така, има разни Rational Unified Process и Microsoft Solution Framework, които са също стари методологии, които сега няма да разглеждаме. По-интересни са модерните методологии за работа, които се използват на много места. Процесите, agile процеси, т.е. гъвкавите процеси, например Scrum, Kanban, Lean Development, Extreme Programming и така нататък. Да разгледам първо waterfall модела. Как изглежда? Това, което ви казах, отиваме при клиента, определяме requirements, разписваме ги, правим дебела документация, правим дизайна, девелопваме решението, тестваме и накрая го даваме, го внедряваме, деплойваме или го поддържаме, съответно ако е някакъв друг продукт, нататък. Ако тук имаме проблем, трябва да се върнем по всички стъпки назад, докато отново определим от клиента какво искаме. Нов дизайн, нова имплементация, ново тестване, ново внедряване. И още взето това е waterfall модела, като връщането от тук, примерно тук, е много трудно. Защо? Защото обикновено тук вие и вашия клиент си отделяте 2 месеца да си определите рекуайрментите. Обаче, ако тия рекуайрменти не са определени качествено, коректно, и се окаже в дизайна на софтуера, че това нещо е невъзможно да се имплементира с съвременните технологии, вие трябва отново да направите срещи с клиенти, отново да се договорите за всички тези неща. Обаче клиентът ви може да не е на разположение, може да не си планира време за това и съответно това става невъзможно. Допълнително пък ви губи време на вас и трябва после наново да правите този софтуерен дизайн. Ако откриете бък, например, или проблем с проблем с изискването на ниво development, трябва да се върнете при всички начални requirements и да ги промените, след това си промените дизайна, за да може да успеете всичко да го имплементирате. Ако няма синхрон и ако не се правят добре тези неща, това нещо може да изиграе много лоша шега на фирмата изпълнител на проекта. Така, формалните методологии, които изискват малко, т.е. много документация, много бумащина, обикновено са пълни с диаграми, пълни с документи, не са много гъвкави за промяна. Промяната в изискванията изисква много други неща и други процеси да се повторят и да се случат отново. Ето тук имаме някакви... Ако е това разписано формално, тук има анализ, дизайн, development, тестване, тест планове, имаме код ревюта, финален дизайн, който трябва да бъде одобрен от 5 други човека, да кажем UI дизайн документ, който трябва да мине през 10 човека за да го одобрят и така нататък. Това е тромаво. И това е основната причина тези подходи, по-тромавите подходи да... леко по леко да спират да се използват като процес на работа в повечето фирми. Agile development, гъвкавия подход, йога подхода, при него най-големият приоритет при разработката на едно приложение е това клиентът в крайна сметка да е доволен. За да е доволен клиента, непрекъснато се комуникира с него. Непрекъснато се правят... прави се нещо, показва се на клиента, той си връща фидбека. Всеки един етап, възможно най-рано, ние показваме на клиента какво сме направили до момента. Това Continuous Delivery, което, да кажем, което и нашата фирма прилага, е прави нещо малко, пуска го. Прави още нещо, пуска го и на малки порции се появяват нови версии. Например, Visual Studio 2013
между Visual Studio 2005 и 2008 са минали 3 години. Това е пример за използване на не-Agile подхода. Тоест, вие като клиент не знаете какво ще има, кога ще е следващото Visual Studio, какво ще има в него, какво се случва в Microsoft, какво правят и в един момент, бум, Visual Studio 2008 от нищото, след като се работи примерно 3 години на Visual Studio 2005. Съвременният подход на Microsoft, например, в момента, те сигурно се използват Agile, не казвам, че преди не са използвали Agile, но замислете се вие като клиенти от кое сте по-доволни. Това, което се случва сега с Microsoft, от сорта на пускат всеки месец ново превю версия на Visual Studio 14, всяка година пускат ново Visual Studio, вкарват, не чакат 3 години, за да вкарат 10 нови неща, а всяка година вкарат по 3 нови неща, примерно. Този подход за клиентите е много по-удобен, много по-приятен, виждат развитието в продукта, вместо да чакат примерно 3 години и изведнъж да им изплъскат 10 неща, половината от които не е ясно, нали, дали клиентите ги искат, дали са доволни от тях, дали има нужда от тях и дали за тия 3 години не са се променили нещата в софтуерната индустрия и тези промени дали са отразени в крайния продукт. Така че Agile, по-скоро това е принцип, не толкова методология за работа, или серия от принципи, който ни казва неща от сорта, че трябва да сме гъвкави, че трябва да работим активно с клиентите си. Сега ще ви покажа, имаше едно Agile манифесто. Ето го, .org, където тук са описани тези ето ги, 20-те принципа на Agile. Работещия софтуер е основната мярка на прогрес, т.е. това, че имате нещо работещо, означава, че сте направили прогрес, а не това, че сте изписали 10 документа, да кажем. Ето, keep it simple, KISS принципа. Ето, това с редовните митинги, равни интервали от време, екипът обсъжда как да стане по-ефективен, настроява работата си, примерно самоорганизация на екипите и така нататък. Тези мисля, че са 12, не 20 принципа. Тези принципи нали, дават някаква насока на фирмите и на екипите, които искат да работят по този тези методологии. Как като тези принципи, естествено, са с времето са доказани, с времето са установени и не е следно някой просто така да си ги измисля. Така, какво означава Agile? Инкрементално, т.е. работещ софтуер, повече работещ софтуер, по-малко документация. Т.е. повече неща, които да се виждат, повече фичери, по-малко тромави документи. Cooperation, т.е. вместо да се договаряте в началото с клиента да подписвате дебели договори, какво ще трябва да бъде направено, Agile прокламира, че трябва да имате непрекъсната връзка, колаборация с клиента. Т.е. непрекъснато вие да си комуникирате. Показвате му това направи, харесва ли ти, това направи, харесва ли ти, а не нали, накрая след 3 месеца подписвате договор, след 3 месеца отивате и му показвате и това крайния продукт. 99% от случаите клиента няма да е доволен от видяното. А в 99% от случаите клиентът ще е доволен, ако непрекъснато той бива част от процеса на работа. Т.е. бива част от това да влияе върху работата, да казва как да се случват нещата. Ако е подписал договор, най-вероятно само той ще влияе. А ако е някакъв клиент, който си е купил наш продукт, би могъл да чрез фидбека, който събираме от него, също да влияе върху плановете ни на това, което ние ще разработваме за напред. Така, straightforward трябва да е процеса, трябва да имаме да са важни хората, да са важни взаимоотношенията, вместо някакви определяне на някакви конкретни процеси и тулове. Адаптивност, т.е. трябва да промените да ни се отразяват, почти да не ни се отразяват, да стават бързо, вместо да следваме някакъв предварително начертан план. Не казвам, че не трябва да има планове, напротив, плановете са хубаво нещо, но плановете са повече за висшия менеджмент, който определя развитието на фирмата, бюджети и така нататък. Там определено трябва да има планове. При нас плана трябва да е на ниво какво искаме да постигнем с продукта и как точно ще го постигнем, какви фичери ще имплементираме, трябва да зависи основно от нашите клиенти или един клиент, с който работим.
Така, има различни методологии, които спазват тези agile принципи. Scrum, например, методология, която ни казва, има е по-надолу, както да е, тя ни определя. Трябва да имаме митинг всяка сутрин в ей колко си часа. Всички трябва да седят прави на този митинг, защото ако седнат почват да си плямпат, да си говорят излишни неща, трябва прави, трябва да имаме екипи до 8 човека, по-големи екипи стават трудни за менажиране, трябва да имаме, скръм методологията казва, трябва на всеки 2 седмици да правим планинг митинг за следващите 2 седмици, примерно 1 час, трябва да правим ретроспектив митинг, с който да си обсъждаме какво сме направили в миналата итерация. Имаме една дъска при скръма, която дъска са разпределени тасковете, които трябва да се направят на тази итерация, тези, които в момента са in progress, тези, които са ready for test и тези, които са ready. Така като от ready for test към ready имат право да местят примерно само QA-те. От in progress към ready for test имат право да местят девелоперите и примерно team leader има право да мести to-do в in progress, нали, да разпределя съответно задачките, като разпределението на задачите би следвало да става по желание на, примерно, кой иска да работи по този фичър. Ако един дигне ръка, само той го взима. Ако два дигнат ръка, се разбират. Ако никой не дигне ръка, тим лидера си избира някой, който до сега не е дигал ръка, примерно, и го прави. Lean, Extreme Programming също са такива подобни методологии. Kanban е също като скръм, подобно е. Дъската е друга. В дъската, примерно, има неща, които са много важни, които трябва да се направят на тази итерация, които ще останат за следващата итерация. Като цяло, различна интерпретация на agile принципите с други правила. Feature-driven development, както говори името му, за него са важни фичерите, важно е да крайният резултат, важно е това, което ще се получи от продукта. Adaptive software development, dynamic system development model и така нататък. Това са все такива методологии на работа, които си имат своите прилики, разлики. Една фирма може да използва едни, друга други, но те си приличат по ето тези 12 основни принципа на Agile, на Extreme Programming. Ще трябва да има планиране. Има една такава много интересна planning game, където се играе с едни карти, примерно се дигат. Това са кодове за отстъпка, но може да се представи, че са карти. Примерно, на карта са написани числата на Фибоначи, там 1, 2, 3, 5, 8 и така нататък, 13. И казва се даден фичър и всеки от екипа дига една от тези карти и оценява този фичър с една от тези карти. И накрая се събира колективното мнение, се събира и се определя на базата на техния вод, кое е най-важно за определен фичър. Примерно. И по този начин се прави планирането. Малки релизи, както казах, т.е. работим с... правим нещо, пускаме го на клиента да го вижда. Този принцип напоследък го използват Microsoft, преди не беше така, но сега, примерно, правят мънички релизи, от време на време правят сервис пакове, апдейти за продуктите, общо взето вижда се някакъв прогрес много по-бързо. Така използват се метафори, когато се прави, да кажем, разпределението, когато се прави планинга, когато се прави ретроспектив митинга, простият дизайн трябва да бъде също водещ и той да бъде естествено усложняван, ако се наложи, но да бъде keep it simple, метода KISS. Test-driven development, който учихме, имахме специална лекция за него, това също е един от основните принципи в екстрим програминга, което означава, че почваме, пишем теста, определяме какъв искаме да е крайния продукт. Това е резултата от Test-driven development. Казваме, искам да имам ето е клас, който да има ето е метод и който да получава тия параметри и ми връща това. След това създаваме класа метода, след това пишем тестовете, след това имплементираме и след това евентуално, ако се наложи, да писваме някакви допълнителни тестове. Рефакторирането, за него също имахме цяла лекция. Тоест, ако се наложи, отиваме и оправяме кода. Не оставяме неща недоуправени, не оставяме technical debt да остава след нас. Pair programming-а е когато двама човека седнат на една машина и да кажем
почнат да, т.е. един девелопва, другия гледа и дава идеи, или обратното, после се сменят, един я пише, а другия седи отстрани и дава идеи. Това е полезно, когато се пише важен фичър, тогава сядат двама синьори и пишат този важен фичър. Също много често се използва, когато се обучават кадри. Когато някой идва за първи път на работа, т.е. първите месеци от работа, някакъв джуниор, той сяда на равно с някакъв регулър или с някакъв синьор и те заедно правят нещо. И в процеса на заедното правене на това нещо, джуниора научава доста неща от синьора. Също дава друг перспектив или друга гледна точка на синьора за някои от нещата. Дали, това също не е изключено да се случи. Collective ownership. Това в България го има като нещо лошо. Тоест, в България има, така реши комисията, нали, така, аз не съм виновен, няма индивидуална отговорност, но тук всъщност collective ownership е предложен като добра практика. Тоест, ако фелне някой, фелва целият екип. Тоест, ако трябва нещо да се свърши и не е свършено, целият екип е виновен. Не се търси индивидуална отговорност. Continuous integration също е много важна практика, много важен аспект. Това е онзи разписан процес, онези сървъри, които се грижат процеса да се спазва, да се съхранява кода, да се съхраняват бъговете, да се съхраняват плановете за проекта, да се рънват юнит тестове и въобще целият този процес да се случва и да се случва автоматизиран. Това е continuous integration. 40 часова работна седмица, да не се превишава, да не се прави овертайм, да се прави добър планинг, добрия планинг, води до добро натоварване, добро балансиране на работещите. Така, on-site customer означава клиента ни винаги да ни е под ръка, т.е. да имаме възможност да получаваме фидбек от клиентите или от клиента за това, което правим. А не да е някой човек, който преди 5 месеца ни е дал едни изисквания и ние сега след още 2 месеца трябва да му покажем готовия резултат. Не, тук се казва, че клиентът трябва непрекъснато да получава това, което правим, да ни връща фидбек, да е активна част от това, което разработваме. И последния принцип, код стандартите, т.е. тези неща, за които се разбира екипа в началото, тези конвенции, които трябва да се спазват, примерно това, че трябва, да кажем, проекта ни да номинават всичките юнит тестове, стал копа да не пищи за грешки, да нямаме дублициране на код, нали, всички тези изисквания върху кода, да съществуват кода ни да е, т.е. не само на ниво самия код, ами като цяло да може да е лесна системата и модулите за разширение, подмяна дори, интеграция една с друга и така нататък. Скръма е една от най-често използваните такива методологии. Тя ни казва, че има някакви роли в нея, но тя ни казва, например, че правим оперативки всяка сутрин. Всички стават, екип от до 8 човека екип или около 7 човека екип, трябва да се спазва тази граница. Този екип обсъжда какво е правил вчера всеки от тях, какво ще прави днес и какви трудности е срещнал вчера. И всеки има по една минута, т.е. не трябва скръм митинга сутринта да става някаква говорилня. Трябва много сбито и набързичко тези неща да се обсъдят. Обикновено се използва някаква топка, която се подхвърля, или който държи топката, има право да говори, за да не се прекъсват хората. Тези три основни аспекта се споделят вчера, днес и какви проблеми е срещнал при работата. Когато някой сподели проблем, не тръгват другите да му казват как да си го прави, а примерно се разбират кой след това ще отиде и ще му покаже, ще му само на него ще му обясни, за да не се занимава целият екип с индивидуалните проблеми. Имаме митинги на всеки две седмици или там колкото е един спринт. Това мисля, че за спринта го имаше. Да, ще ви обясня тогава след малко за него. Имаме роли в този скръм. Скръм мастър. Скръм мастър е обикновено един от екипа, който всеки спринт или на всеки две седмици е различен човек, който е модератор един вид на този скръм процес. Т.е. той се грижи да ги има тия митинги, той се грижи всички да са на време, грижи се, нали, те да не се просрочват, грижи се нещата да вървят, т.е. тази скръм методология да се спазва. Има курсове за скръм мастери, там учат как, нали, да се поддържа този процес. И скръм мастера е на ротационен принцип, на всеки две седмици примерно се сменя скръм мастера. Продукт онъра е човек или
Product Owner може да бъде човек от фирмата или човек, който е клиент на продукта. Product Owner могат да са всички от тези хора, които са си купили нашия продукт. Нарича се стейхолдери. Те имат стейхолдерите са хора, които имат някакъв досег до нашия продукт, имат някакъв интерес от нашия продукт или по някакъв начин нашия продукт им влияе. Така Product Owner представлява всички тези хора. Обикновено това е човек от фирмата, който се грижи за комуникацията с тия хора, грижи се да, нали, да има requirement и грижи се да продукта да върви, защитава интересите на клиентите. Тоест, той е част от фирмата, но неговата работа е да защитава това, което клиента иска. Тъй като, когато интересите на клиента са защитени, фирмата най-вероятно ще прави по-добър продукт, по-доволни клиенти и съответно ще върви нагоре. Така, екипа като част от скръма е 7 човека, понякога са 5, 6, 7, 8, 9, дори 10, но не повече. Екипа се състои от QA-те, от девелоперите, от тим лидера на екипа, може да има техникал лид и тим лид едновременно. Тук вече е въпрос на роля. Обикновено тим лидер е този, който се грижи за проблемите в екипа, грижи се, нали, проекта да върви също така, т.е. много различни отговорности има и така, друго важно, да, синьор девелоперите или архитектите също понякога са част от екипа. Те са тези, които се занимават с това да събират от рекламатите, да правят решение, което може да бъде написано, но може да бъде девелопнато. Така, имаме QA, имаме support офисери, които пък се грижат за продукта, да може клиентите да са доволни от него, да събират фидбека също от тях и така нататък. Scrum терминологията включва няколко неща като термини. Сега ще разгледаме всъщност процеса как се случва. Първо имаме един product backlog. Това е един огромен списък от всички от тези неща, които имаме в продукта и които трябва да бъдат в някакъв етап имплементирани. Тоест, това всички от тези to-do неща, идеи, фичери, бъгове, които даден продукт има. Всеки продукт има такива. Тоест, не са само фичерите, които трябва да се разработят, ами абсолютно всичко, което трябва да се случи с този продукт. След това, обикновено това нещо цялото си го представете като един интервал между 2 и 4 седмици. В началото на този процес, на този интервал, се прави така наречения planning meeting. Събира се екипа, който ще работи по този продукт и на база на фидбека от потребителите или на база на техните собствени виждания, на базата на тия гласувания с картите, се определя кои са важните неща и кои са фичерите, които да бъдат разработени в следващите 2 до 4 седмици. Това нещо се слага в един така наречен спринт план. Тоест, от тук се извличат няколко неща, които да бъдат имплементирани. Като тук е важно, нали, да се включват и тим лидерите и другите участници в проекта да казват това може да стане за един ден, това може да стане за 5 дена, за да може да се направи, нали, един добър план, който да, все пак да може да бъде имплементиран, да може да бъде реализиран. След това тече този скръм. В този скръм обикновено процесът е, пише се код, тества се, нали, рефакторира се, пишат се юнит тестове, общо взето кипи усилен труд. И на всеки 24 часа в този процес, т.е. всеки работен ден по-скоро, се прави тази малка оперативка, този малък скръм, daily scrum meeting се нарича. И в него, нали, по онази дъска, за която по-рано ви споменах, където имате to-do-та, in-progress неща, ready for test, ready и така нататък. В началото тук от бек-лога се слагат неща, след това на всеки от скръм митингите се местят от едно място на друго, когато даден, или може и през деня става това, когато даден QA изтествал нещо, когато даден девелопер е имплементирал нещо и така нататък, те се слагат в тези графи. Когато свърши този скръм, имаме готов продукт. Че важно в края на скръма да имаме подобрен продукт,
нови фичери, нещо ново, готов продукт, който да го дадем на клиентите. Тоест, не може половината от тези неща, които тук сме заложили, да сме ги имплементирали наполовина. Ако ще имплементираме неща наполовина, те се слагат в друг бранч, нали, или се слагат на друго място, но не влизат в production кода. Тук и помагат тези бранчове в, да кажем, в GitHub, в Git бранчове, в TFS също има нещо подобно, има да слагате временно някакъв код, който не сте довършили. Идеята тук е в основния централния бранч да влиза само това, което ще е production stable, което, когато сте готови, бихте могли да дадете на клиентите. В края на тия 2 до 4 седмици имаме готов работещ продукт. Нямаме два бутона, които като ги натискате нищо не правят, защото някой не си е дописал кода, а имаме само неща, които със сигурност са изтествани и работят. Обикновено се прави един code freeze преди да свърши спринта. Примерно, два дена преди да релизите продукта се обявява code freeze. Тоест, по основния бранч никой нищо не девелопва. Всеки си девелопва някакви други задачи, но по основния никой нищо не пише. Това е с цел QA-те да изтестват финално, нали, в последните два дена, и ако изникне някой бък, само тогава и само много внимателно да се пипа в кода, за да може наистина накрая да има някакъв стабилен продукт. Тия два дни се наричат cold freeze и понякога се използват, понякога са два дни, понякога по-малко, повече и така нататък. Така, и в края на това нещо, когато се релизне, се прави така наречен retrospective meeting, в който се каже: абе, тук на планинга взехме преклено много неща, не можахме да ги изпълним. Или тук, примерно, Пешо цял две седмици нищо не направи, а трябваше да е готов с едикво си. И общо взето се обсъжда какво се е случило последните там 2 до 4 седмици. Така, спринт бэклог, съответно е бэклог, което са подбрани фичерите и бъговете за оправяне в текущия спринт. Продукт бэклога са абсолютно всички фичери и бъгове, планирани и идеи за продукт. Ето ви продукт бэклога, от него се взимат някакви части, създава се спринт бэклога, прави се тази итерация от 2 до 4 седмици, всеки ден се прави daily scrum, накрая има готов продукт, който шипваме на клиента, който трябва да има нови фичери, правени неща и да е напълно функциониращ и напълно работещ, и след това се прави retrospective meeting, който тук не е нарисуван. Така, и последно за скръм практиките, планинг митинга, в началото на всеки спринт, определя се беклога на спринт. Всички участват, всички гласуват и се взима колективно решение. Дели скръма е митинг, който всички са изправени, както ви казах, за да не си сядат да си говорят, и за да тече по-бързо митинга, държат една топка, който държи топката говори, за да минава също по-гладко и по-бързо митинга, да не се прекъсват. До 15 минути трябва да е ограничен, за това нещо, за тайм лимитите се грижи Scrum Master, който е на ред да бъде Scrum Master. По време на скръма се обсъждат вчерашните събития, т.е. кой какво е правил вчера, какво ще прави днес и какви проблеми е срещнал. Обсъждат се нещата под скръм дъската, която има наредени нещата, и се прави на спринта накрая, нали, едно ревю, retrospective meeting, за да се ревизира какво от нещата са свършени, кои от нещата ще ги прехвърлим за следващия път, кои от нещата ще ги прехвърлим за следващия път, но вече са на 70% примерно готови или на 20%, за да може след това в planning meeting да се планират тези неща. Въпроси? Окей, нямате домашно. И тук има едни ваучери за 5% намаление в Laptop.bg, 5% на девелопърски лаптопи и 3% на всички останали модели. До 31 декември 2014 е безплатно за всеки студент в академията, така че елате да си вземете, който иска, естествено. Ето тук ще ги оставя, взимате си по едно и си ги използвате. Отзад има ни кодове, които ще си ги приложите. Има описание, ще се оправите. Ами това е. Пожелавам ви лека вечер.